Добро утро! Четвъртък е, часът е 6, предаването от деня започва. Аз съм Кристина Христова и днес съм в приятната компания на Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Останете с нас до 9. Обещаваме ви добро настроение, разбира се, навременна и проверена информация. И именно с новините в днешния ден и акцентите започваме сега. Юлия, с какво? И именно с данните за коронавируса, които и днес са притеснителни. Повече от 1400 са новите случаи на COVID-19 в страната. Да припомним на нашите зрители, че от днес носенето на маски на открито вече е задължително. Разбира се, с някои ограничения, които ние ще припомним след малко на зрителите ни. Испания пък стана първата страна в Европейския съюз, която отбеляза над 1 000 000 заразени с COVID-19 за денонощието. Така че подробностите след секунди знаете. Тази тема ще разгледаме и по-подробно в днешното предаване и само да кажа, че столичният кмет Йорданка Фандъкова ще бъде наш гост в минутите след 8. За всичко, което се очаква да се предприеме и като мерки в столицата, задавайте вашите въпроси на нашата фейсбук страница. Знаете, че ние пък ги отправяме и към нашите гости в студиото. Какво в спорта, Иво? В спорта отново ще си говорим за ЦСКА и Лудогорец, тъй като днес е важният ден за двата ни тима. Те започват участието си в груповата фаза на Лига Европа. ЦСКА срещу ЧФР Екуш с сериозна подкрепа на стадион Васил Левски за армейците, както и Лудогорец, който малко по-късно в днешния ден, всъщност по-късно от ЦСКА, играе своя първи мач срещу Антверп също. Се надяваме, че и двата тима ще постигнат победи и ще ни зарадват. Да, ще имат своята подкрепа и отново да кажем, че що се отнася до маските, те и на стадионите ще бъдат абсолютно задължителни и да. Се очакват санкции, ако няма. И двата клуба така призоваха своите фенове да спазват така, мерките за сигурност, за да могат да се ограничи разпространението на стадиона на COVID-19. И ако позволите да напомня, че в 10 има брифинг на оперативния щаб с повече информация, актуална, очакваме новини оттам, ще го излъчим и на живо. Да. А какво ще бъде времето, Павлета? Добро утро и от мен. Днес отново предимно слънчево време, но главно в следобедните часове, защото отново денят на места в равнините, низините и околоводните басейни ще започне с мъгла или ниска облачност, които особено по поречието на река Дунав ще се задържат поне до към обяд. Подробностите веднага след новините. Напък се очакваме затоплянето, което също обещахме. Габриела Гаврилова е редактор на предаването днес. Напомням ви отново, пишете на нашата фейсбук страница и задавайте вашите въпроси. Така започваме предаването днес. Денят започва. Денят започва в четвъртък. Управлението на София. Между спазването на мерките срещу COVID-19, строителството и ремонтите в столицата. Кметът Йорданка Фандъкова. Продължава кампанията за даряване на кръвна плазма от преболедувалите COVID. За нуждата от кръводарители. Гостува доктор Дончо Дончев от ВМА. Политически планове и решения за доверието в институциите и управлението по време на протести. Коментар на Антоний Тодоров и Антоанета Христова. Повторно заразяване с COVID-19. Какво е състоянието на заместник кмета на Русе и какви са хипотезите на лекарите? Наживо от болницата в край Дунавския град. Ръченица от Уганда. Как родните ритми стигнаха до далечна Африка. Само в денят започва. Продължаваме с нещо, което вчера очаквахме всички, а именно при каква заповед и какви точно условия ще се носят от днес маски на открито. Маските ще бъдат задължително, но само когато има струпване на много хора на едно място. Това заяви здравния министър Костадин Ангелов. Ето още. Само часове след като здравният министър обяви, че маските на открито стават задължителни, премиерът го поправи. Когато си върви сам по улицата, когато си кара колелото или когато е в парка, когато е на открито, когато няма струпване на хора, не е необходимо да носи маска. Ако иска по негово желание да го носи, но ние не го задължаваме. По-късно министърът поясни, че маски на открито ще има там, където няма дистанция. Ако слизате да се изхвърляте боклука и сте сам по пътя от входа на жилището, в което живеете, до кофата за буклук, няма да носите маска. Но ако чакате на една опашка пред хранителен магазин, където няма дистанция, там ще трябва да носите маска. Пазарът обаче реагира бързо. Маски нямаме в момента. А цените в други аптеки вече не бяха същите. Казаха ми, ето така, изберете си 3,75. В момента, в който бръкна в компютъра, вика изненада аптекарката. Не вече 3,75, а 4,25. Вчера инфекционисти и епидемиолози се обединиха около въвеждането на маски на открито.
На открито носенето на маски още повече увеличава безопасността при контакти с хората. Според математика Лъчезар Томов, в момента сме в ситуация на епидемичен взрив и е нужна радикална промяна на мерките. Ситуацията в момента изглежда неконтролируема. Такава мярка се слага последна, след като са изчерпани предишните мерки, свързани с друг режим на работа, друг режим на преподаване в училище, ограничаване на нощния живот. Ето ми е маската. Маската си я носа на автобуса, на такси се качвам, пак се слага маската. Румяна работи в ресторант. Готова е да спазва всички мерки, да носи маска където и кажат, стига да не загуби работното си място. Да не затварят нищо, за да може хората да работят. Защото няма да умират от този вирус, коронавирус, ами ще умират от глад. Според математическата прогноза на Лъчезар Томов, първите дни на ноември ще наближим 50 000 случая. Това ще има сериозен ефект върху здравната система и смъртността. Въпросът е, има ли полза от хора в интензивно, ако една сестра се грижи за 10 човек, вместо по 3 души на човек, както е нормалната здравна система. Ако всички носят маски на открито при струпване на хора, според здравния министър, вместо 1000 на ден, заразените ще бъдат с 300 по-малко. PCR-тестът на президента Румен Радев, направен след кацането му на летище София, е отрицателен и е потвърден от две независими лаборатории. Държавният глава вече не е под карантина. Премиерът Борисов разпореди на службите проверка по повод думите на Радев. Президентът заяви, че случаят с прекратяването на визитата му в Естония е активно мероприятие на негови, цитирам, доброжелатели. Президентът няма COVID е потвърдил и новият му тест. Румен Радев написа във Фейсбук, че днешният му отрицателен PCR е вторият в рамките на два поредни дни и трети за седмица, както и че резултатът е потвърден в две независими лаборатории. Столичното РЗИ веднага свали карантината на държавния глава, а директорът му обясни, че са научили във вторник сутринта от военната здравна инспекция, че президентът е бил контактен. Ние разбрахме тогава от тях. Автоматично ние потърсихме и установихме, че той вече е извън България. Изчакахме го да се прибере. Връчихме предписанието на господин президента. Изпратихме го. Той проведе PCR тест, който е отрицателен. И с заповед от днешна дата, моя заповед, е свален от карантина. На брифинг вчера здравният министър Костадин Ангелов съобщи обаче, че Румен Радев е бил уведомен още в неделя, когато е излязъл положителният тест на шефа на ВВС. Днес реагира и премиерът. Борисов е разпоредил на службите проверка по обвиненията на президента Радев, че прекратяването на визита му в Естония е активно мероприятие на, цитирам, негови доброжелатели в кавички. Преди малко помолих колегите от ДАНС и ДАР да проверят кои са тези доброжелатели, в кавички, които искат да минират действията и на правителството, и на президентската институция, или какви са тези конспиративни теории и кой би вътре в България искал да попречи на нещо, което е толкова полезно за България. Така че, ако някой е подценил темата с карантината, ние ще имаме министър Ангел след малко и по тази тема включване, не е наш проблем. Бойко Борисов обясни, че всичко, което България трябвало да направи по инициативата Три морета и домакинството на страната ни, както и за подготовката на президента за участието му във форума в Естония по темата, е направено. Затова и премиера не приема каквато и да е било критика, че не подкрепи инициатива, в която България инвестирала вече 20 милиона евро в инвестиционния фонд. По-късно Дондуков 2 атакуваха с твърдението, че от самото начало Бойко Борисов се е разграничавал от идеята за създаването на инвестиционен фонд, а външното ни министерство изразило резерви, че страната ни може да бъде домакин на инициативата до година. На тези обвинения от Министерски съвет отговориха, че в нито едно свое публично изявление премиерът не е изразявал негативно отношение спрямо инициативата и неговата подкрепа винаги е била последователна. Външно министерство също реагира. Оттам казаха, че са предлагали отлагане на домакинството ни с една година заради парламентарните и президентските избори до година. И допълниха, въпреки че президентът Радев нарича законно избраното българско правителство мутри, то е готово да организира и проведе председателството на Три морета, чието лице ще бъде българският президент. Появиха се вече първите информации за отказ пациенти да бъдат приети в болници, такива, които имат съмнение за коронавирус.
Пет болници в Пловдив са отказали лечение на пациентка със съмнение за COVID-19, твърдят нейни близки, и тя е починала часове по-късно в последната болница, до която са стигнали. Резултатът от PCR-теста на 49-годишната жена излязъл след смъртта и е отрицателен. Майката на Мирела вдига 37,5 температура и има лека кашлица. Личният лекар следи състоянието ѝ, което за 48 часа рязко се влошава и жената спира да се храни. Обаждат се на спешна помощ, а медиците я оставят за домашно лечение. На следващия ден я преглежда и личният ѝ лекар, който издава направление за хоспитализация и се обажда за линейка. В негово отсъствие екипът преценява, че не е необходимо настаняване в болница. Ден по-късно, пак по указание на личния лекар, близките водят Совка в болница Свети Георги. Насочват ги към дежурните в инфекциозната клиника. Те и секрети за PCR-тест, който резултата ще стане готов понеделник, вторник. И аз се попитах, мислите ли, че тази жена има време до понеделник, вторник в къщи? Те ми отговориха, че не може ли да я приемат, защото няма ли места. Совка страдала и от хронично неврологично заболяване. Нейното заболяване е мистения гравис. То е свързано с дихателна недостатъчност, при което естествено се съмняват за COVID, но няма симптоми точно като на COVID. Жената е пренасочена към транспортна болница, но заради тежкото общо състояние от здравното заведение викат линейка, която да я закара в болница Каспела. Там по информация от спешна помощ не я приемат в COVID-отделението със същия мотив. Линейката продължава към болница Пловдив. Там и правят изследвания. Според спешна помощ обаче по оговорка между лечебните заведения отново са повикани да закарат Совка в университетската болница Свети Георги, където се лекуват най-тежките случаи. И там и правят изследвания за прием в лечебното заведение. В 6 часа доктора излезна, съм доволен и ми каза, че просто той е бил до тук. Даде ми един списък с болници, в които има, могат да приемат със съмнение за COVID. При наличие, че няма излезнал PCR-тест. И ни казаха да се я търсим ние болницата. В отговор до БНТ от университетската болница Свети Георги заявиха, че не са приели пациентката поради липса на свободни места в отделението. Потърсихме за коментар и останалите лечебни заведения, но не получихме официално становище. Совка е починала в болница Свети Пантелеймон, а според епикризата е имала двустранна вирусна пневмония. Дъщерята е отказала аутопсия. Резултатът от PCR-теста излиза 3 дни след смъртта й и е отрицателен. От Сдружението за развитие на българското здравеопазване са категорични, че близките трябва да подадат сигнал до Агенция медицински надзор. Аз не съм медицинско лице, но винаги смятам, че ако се реагира на време, човешкият живот може да бъде спасен. Тоест за мен тук е имало доста неадекватно поведение по цялата верига. Близките на починалата жена са започнали консултации с адвокати по медицинско право, а регионалната здравна инспекция в Пловдив се самосезира по случая. И още един такъв подобен случай. 64-годишен мъж от Димитровград с пневмония и COVID-19 се е лекувал в дома си при наличието на свободни места за болни с коронавирус. Близките му твърдят, че му е бил отказан прием в болницата. Мъжът е диагностициран с пневмония в понеделник. Вчера тестът му за коронавирус излиза положителен. Спазвайки процедурата, личният лекар подава сигнал на 112. Въпреки това, пациентът не е откаран в болница. Два пъти беше подаден сигнал на телефон 112, където се разбра, че има отказ от спешна помощ да бъде откарано лицето за лечение. С аргументи, които ние научаваме, че няма свободни легла. Места за болни има както в Хасковската болница, където от вчера са разкрити допълнителни 13 легла, така и в Димитровградската болница. Особено когато са жители на Димитровградска община, ние веднага ги приемаме. Болницата в Димитровград се лекува COVID само в случаите, докато когато Хасковската инфекциозно с допълнително разкритите легла са заети. Здравните власти в Хасково започнаха проверка по случая, за да се изясни кой е оставил болния в дома му, вместо да бъде настанен в здравно заведение. Ние ще направим проверка и дано да установим къде наистина се губи връзката. Междувременно за последното денонощие в Хасковска област има 18 нови случаи на заразени с коронавирус.
Санкции за болниците, ако върнат пациенти с COVID. Това е новата идея на Здравното министерство, която стана ясна след среща между здравния министър и РЗИ. Легла има, в това увери здравния министър, като заяви, че по-големият проблем е медицинският персонал. Това, че екипите вече са изморени, сред тях също има заразени и карантинирани. Новото, което Здравното министерство ще се опита да наложи, е всяка болница, независимо частна или държавна, малка или голяма, да отдели поне 10% от капацитета си за прием на заразени. Ако това не се случи, здравният министър заяви, че се обсъждат санкции. Вижте. Към момента директен отказ няма. В момента имам няколко писма от няколко частни лечебни заведения, в които те описват своите опасения за това, че не биха могли да се справят в чисто конъюнктурен план за времето, което ние сме подали за организиране на тези легла и че трудно биха намерили специалисти, които да ги обслужват. И се обсъждат текстове, които да бъдат внесени за промяна в закона за налагане на санкции на лечебни заведения, които отказват да лекуват болни с COVID, като започваме с финансова санкция и предвиждаме най-тежката санкция – прекратяване на договора с лечебното заведение по линия на финансиране от НЗОК до момента, в който това се предотврати. На този фон за първи път у нас случай на повторно заразен с COVID-19, това е заместник-кметът на община Русе. Първата му положителна проба беше преди 4 месеца. В момента се лекува в белодробната болница в Русе. Състоянието му е добро. Още в неделя Енчо Енчев се е почувствал зле и е потърсил лекарска помощ. Излезлият вчера положителен PCR тест обаче учудва лекарите, тъй като през юни вече е бил заразен с коронавирус, но не е имал симптоми. При всички случаи е уникално. Може би да има някакво обяснение. Ако не са изработени достатъчно количество антитела при първата среща с вируса, нямаме информация за нито един тест, който е възможно да бъде разменен. Преди да влезе в болницата, заместник кметът не е имал контакти с колегите си. В сградата на общината е направена дезинфекция. Той не е бил и с нас като на работа, тъй като предната седмица беше в командировка. За себе си не се притеснявам, вземаме мерки, носим маски в службата, имаме дезинфектанти. Тази вечер положителен резултат за COVID-19 даде и заместник кметът Димитър Недев. Председателят на Общинския съвет на Русе Иво Пазарджев също е с коронавирус. Въпреки недоволството на някои общински съветници, заседанието им утре няма да бъде отменено. Още по тази тема очаквайте малко по-късно в пряко включване в нашето предаване. Ще погледнем и към другите градове с критични точки на заразяване. А иначе върнаха старите мерки срещу коронавируса от пролета на кооперативния пазар в Благоевград. Движението на хората отново става еднопосочно. Служители от общината контролират спазването на противоепидемичните мерки. Вижте повече в репортажа. Всички търговци са задължени да са с лични предпазни средства и да извършват дезинфекция на местата, където продават стоката. Клиентите също трябва да са с маски и да спазват дистанция, докато пазаруват. Някои си носят и ръкавици, някои не носят. Маски, виждате, ръкавици, поне от наша гледна точка всичко е нормално. Една от препоръките за безопасност е и зеленчуците и плодовете да са на разстояние от хората. Правим забележка да не пипат стоката, защото не предупредиха и нас. Клиентите не трябва да докосват, а продавача слага. Търговци казаха, че предупреждават клиентите да не се трупат пред търговските маси. Трябва да спазват дистанции и да са така на разстояние. Ние също спазваме разстояние търговците един от друг, така че не е проблем. Разстоянието между масите със стока е 1,5 метра, а между самите търговци минимум 2 метра. Съобразени ми се, има отстояние. С рулетка сме ги мерили. 2 метра от един търговец до друг. И трябва клиентите пък да спазват отстоянието между продавачите. Всичко е добре, само това, дето хората сме си немърливи в това отношение. От общинска фирма Пазари казаха, че ще следят стриктно за спазването на мерките. В момента мои служители са на входа и на изхода. Аз периодично минавам. Стараеме се да въдворяваме някакъв ред. На 80-85% хората спазват. Има и недобросъвестни клиенти.
Районната прокуратура в Благоевград започва проверки за спазване на противоепидемичните мерки в търговските обекти, обществените места и транспорта. Те ще се извършват лично от прокурорите съвместно с представителите на контролните органи. Следва реклама, останете с нас. Знаете, по традиция в тези минути правим един обзор на социалните мрежи и всичко, което ви беше любопитно в тях. А на нашата фейсбук страница може да видите какви са темите и гостите в днешното ни предаване. Габриела Гаврилова, редакторът ни днес, ще следи за вашите коментари и за вашите въпроси. Казах ви вече, столичният кмет Йорданка Фандъкова ще бъде наш гост в минутите след 8. За всичко важно, което ви интересува и като проекти в София, и като мерки, които ще се вземат сега във връзка с разпространението на COVID-19. В столицата има и доста заразени, знаете. За всичко това ще говорим с нея малко по-късно. Сега, с ремонти ще започнем днешният обзор. Въпреки, че темите са доста по-различни тази година, свързани повече и с коронавируса, не бяха отложени такива и в столицата. Нещо, което видяхме на нашата фейсбук страница. Да, от Йордан Методиев. Снимките са от Благоевград на пешеходна зона, както отбелязва той. И виждате и автомобила къде е спрял. Така. Само, че се надявам, да. Ето, да, сега имаме това, по-добра гледна точка. Това, което възмути всъщност е, че наистина там наскоро или поне така виждаме и ние е направен такъв ремонт, само че виждате, че когато автомобили се паркират на подобни места на тротуари, съвсем скоро, може би, тези плочки отново ще бъдат разместени. Така че, освен, че неправилно паркиране, води и до разходи излишни при това на общината. Да, тук може да говорим и за нещо друго, за замърсяването на околната среда, така че на снимката ясно се вижда и буклука, който е оставен под пейката. Ами, не е намерил кошче. Да. Наблизо. Да кажем, че е било неволно да, и нямало човека, друг вариант. Че нямало опция. Нямало друг вариант. Така че да, изпращате ни подобни сигнали. Сигурни сме, че отговорните институции следят всичко, което опишете. И е важно наистина да ги показваме. Между другото, след малко ще видим един ремонт, който е ремонт на ремонта. Коментирахме го в предишните дни. Става дума за ЖК Иван Вазов. На продуцента на България в 60 минути Георги Младенов. Да, който наистина публикува доста често информация за този ремонт, който го възмущава изключително много. И за това и казах. Столичният кмет Йорданка Фандъкова в момента, в който вече отворим темата и за ремонтите в София, със сигурност ще коментира и това, защото за съжаление често ставаме свидетел на подобно нещо и обвиненията към общината не са никак малко. Да кажем, че са основателни. Впрочем, в този час много от вас най-вероятно се приготвят вече да тръгнат за работа. А един Варт Каблешков отдавна е в ремонт и предизвика големи задръствания. Кога ще приключи този ремонт, също ще говорим с Йорданка Фандъкова. Та ето това искахме да ви покажем. Точно така. Това е снимката, въпросната снимка на Георги Младенов. Той се надяваше преди да не се наложи трети път да се прави ремонт за щастие в кавички. Да пълнят дупка, както казва той. Да пълнят въпросната дупка, но доколкото става ясно, мисля, че не се е настигнал на трети път. Да. Стига бе, миналия петък я пълниха и сега пак пише той. Явно пълнежът не е втасал. Да. Е коментарът към снимката. А другото, което сега ще покажем на нашите зрители, е във връзка с застудяването. Павлета малко по-късно ще даде информация, разбира се, за времето. Но тук става дума за нещо друго, за животните, които обикновено търсят топлина, под нечи автомобили, крият се и един призив към Бани, ако не се лъжа, така се пише автора на публикацията. Дайте шанс на всички животинки, които ще търсят топлина някъде из колите ви. Преди да тръгнете, проверявайте дали има някоя сгушена под калника или двигателя, или просто запалете колите си и изчакайте няколко минути, за да имат възможност да избягат. Да, нека да покажем снимките, защото честно да ви кажа, аз винаги съм се чудила как намират подобни места да се скрият, особено около двигателя на автомобила, но намират начин. Да, и
наистина, а няма да коментираме по колко са сладки и невинни по този начин много снимани. Много са симпатични, да, но наистина призива е добър с оглед и на прогнозите, застудяването на еденеч, да. Така че... Ето това ми е любимата снимка. Те котките всъщност, да, най-често се крият, но... Да, това е любимото. Място, топличко, погледнете. Ето и тази е много симпатична. Да. Ами, оставете си малко време. Вчера направихме едно такова пряко включване за това как да си подготвим автомобила за зимата. И един от съветите беше да си оставим малко повече време рано сутринта, за да не тръгваме веднага, за да се подготви автомобила за път. Така че и това ще помогне и котетата, ако има такива, да се събудят и да се махнат от там. Така, това какво е сега? Гуми ли са това? Не мога да... Да, тъй като от вчера вече започнахме да коментираме темата с смяната на летните с зимните гуми. Ето и един вариант на това какво може да се направи и да се повират улици, очевидно, и с стари гуми. Така че по темата с смяната на летни с зимни гуми. Е, със сигурност е красиво и иновативно, така можем да го кажем. Не знам доколко не е хлъзгаво, особено когато завали, но пък не е лоша идеята, да. И по темата, свързана с времето, нещо, което се случва на остров Крит. През изминалите дни островът беше силно засегнат от мощни гръмотевични бури, обилни валежи и така доста внушителни градушки. Т.е. това, което виждаме на видеото в момента, не е сняг, а е градушка. Виждате колко е впечатляваща. Климата на остров Крит е средиземноморски, отличава се с топла зима, така мека зима и топло лято. Като цяло ниските температури там не са много характерни, но има и изключения. Така, например, през 2004 година температурите дори в крайбрежните зони на острова падат под нулата, около минус 1 градус и завалява сняг на целия остров, който е бил покрит с тънка снежна покривка, така че не е съвсем необичайно и все пак... Остров Крит и средиземноморския климат не предполагат чак толкова ниски температури. И това, което съм подготвила, е картата с предупреждение за опасни явления метеоаларм. И можем да видим, ако върнем за днес обаче, ще погледнем малко по-надолу, колеги, да, днес. Така, покажи днес, колеги. Днес, да. Днес, не утре. Така. Добре. Има предупреждение и отново за така проливни валежи в района на остров Крит и като цяло южната част на Гърция се очаква по-лошо време днес. Предстои да видим какво ще се случи след един обстановката. Има предупреждение за тежки загуби на съперниците на отборът. Ето го, да, оранжев код. Точно така, оранжев код виждаме в територията на остров Крит. А жълт код предупреждение от втора степен в южната част и по остров Пелопонес в Гърция. Да, и за червен валежи код. И гръмотевични. Червен код всъщност беше обявен вчера на остров Крит, точно така, заради по-интензивните валежи. Добре, Иво направи някаква асоциация с футболната ни вечер, която очаква. Да, червен код нека да бъде в България, само че другата... Че и зелен има. Нали? Другата... Да, зелен код няма, това означава, че няма опасност. Няма опасност. Да, когато българските тимове да загубят в Европа. Е, добре, хубаво. Хайде така да го кажем, да обвържем и кодовете по този начин. Сега колегите вече показват пък един видеоклип, много актуален, с оглед и на това, че маските стават задължителни на обществени места, както вече стана ясно от новините, с малки изключения, сега да не ги припомняме отново. Но така или иначе, това е един интересен начин да намериш решение, когато си навън, искаш да си похапнеш нещо. Между другото, само на мен ли ми прилича на един от героите от улица Сезам? Не знам някой от вас да как го изгледа. Как се казва героя, нямам за който говориш? Никаква идея. Но не е голямото пиле. Да, и на мен не помня. На някого не мога да се сети точно. Горе-долу така си движеше устата. Но ето, с две маски резултатът е, че може да се храниш, независимо от му казва Габи, нашата редакторка. Ето, виждаш ли, Жокер, помощ от приятел, тук що не се появи. Дете. Да, добре, прилича на Елмо. Между другото, ако трябва малко по-сериозно подходим към това несериозно клипче, въпреки че за еднократна употреба, а и не само за еднократна употреба маските, лекарите съветват да се пипат изключително малко с ръце, колкото е възможно по-малко, за да може наистина да има някакъв ефект от слагането им. По ръцете ни има възможност да се задържи много повече вируса. И да се изпират не на последно място. Тези, всеки ден показваме. За многократна употреба, да, всеки ден нека да призовем да отново, даже. Не от вълна на вълна, например, да. Така че... Да.
Нещо красиво. Чисто да не се пращат освен. И да, и нещо красиво, което нашите зрители могат да видят и от сайта на Българската национална телевизия, БНТ Нюз БГ. Снимките са на Деси Кулелиева, нов графит в центъра на София. Ако наши зрители са минавали покрай ЦУ, може би са го забелязали. Ето тази красота, бих казала, вече може да бъде забелязана в центъра на столицата. Неведнъж сме казвали, че подобни хубави графити наистина радват столичани, а и не само в столицата ги виждаме, не са онези... Графит, значи, ако имаше подобен, махнаха го, не знам защо, поне според мен. Не са получили разрешение, най-вероятно. Не, той беше доста стар графит, в смисъл, с българската свързан. Така, разгледайте тази галерия на нашия сайт BNT News. Беге? Да, има там и секция Твоята новина, така че за сигнали нашите зрители са добре дошли. Да. И понеже си говорихме за ЦСКА и Лудогорец, да видим как Христо Стичков надъха армейците. To all our CSKA fans from the US, we wish you watch the game with us at 2DN. Само ЦСКА! Let's go, ЦСКА! Луис Тапия и Иван Саморано заедно с Христо Стоичков отправиха това послание към армейците. Разбира се, в профила на Христо Стоичков имаше и негови снимки с фанелка на ЦСКА преди сблъсъка с ЧФР Куш. След малко по-късно ще говорим малко повече по темата за ЦСКА и ЧФР Куш. Иначе тук едно забавно клипче ще погледнем. Нека го видим и тогава да коментирам. Let's go, ЦСКА! Докато чуваме Христо Стоичков на заден фон. Добре. Така, нещата от живота. Така, който краде храна, така му се пада. Ами то не е точно храна. Ами именно да е. Опита се човек. Понеже тук с Юлето сте родители, така ли учите децата си на дрови? Далеч сме ние от дистанционното обучение, но да. Нашите деца са още много мънички да ги учим на каквото въпреки и да било свързано с математиката. Вие сте започнали от рано. Дробите ми бяха любима част от този толкова прекрасен предмет, както казваше моята учителка по математика. Добра идея, добре, ще го запомним това. Да, със сигурност. Освен това само полза в някой ден. Няма нищо лошо в това. Червеното вино е полезно за здравето. Учените са доказали. Да, американски и всякакви са го доказали, че е полезно за здравето и народната медицина също го казва. Нека да ви покажем и още нещо, което ни направи впечатление от Елин Пелин на тези снимки, Диана Димитрова. За щастието да нарисуваш училище, става дума за училище Христо Ботев в град Елин Пелин, то вече е облечено в шевица, пише тя. И ето и снимките, които можем сега да ви покажем. Наистина много вдъхновяващо. Много вдъхновяващо, много хубаво. Срещна е подкрепа и на учители, ученици и родители. Така че една добра идея наистина за фасада на училище. Защо не? Погледнете за какво става дума. Искрено се надявам да остане дълъг период от време в такова състояние. Дано, да. Тук ще трябва наистина да се поддържат. Виждате, че е навсякъде. Да, и около градата. Да няма вандали, които да го надраскат. Да, самите ученици понякога могат да се го причинят, въпреки че сега са се включили в нещо толкова красиво. Затова ги показваме като добрия пример. И сега като си говорим за, как да кажа, национално чувство, тази в днешното издание на Деня започва сме ви приготвили една приятна, надявам се, изненада. Едно клипче вчера предизвика множество коментари, споделяния в мрежата, не само вчера всъщност. Става дума за това, че и в Уганда могат да играят хора и ръченици. Вижте. Така. Добре се справят. Тракийски танци. Колкото искате само да ви кажа. Ръченица по-африкански от фондация Усмивка за Африка.
Имаш ли някакви забележки? Никакви забележки нямам, само да ти кажа изключителни танцьори и само да ви кажа, че малко по-късно в нашето предаване ще се свържем с човека, който е там, на място в Африка, за да разберем кой учи африканците на народни танци, колко време е им било необходимо за това и защо изобщо се вижда това. Между другото, ние ги каним и в България. Има една малка тайна, която по-късно ще ви разкрия, кога може това да се случи, за да ги видим и на българска почва. Останете с нас за малко повече подробности. Ръченица от Уганда. А сега прогноза за времето. Денят започва в четвъртък. Управлението на София, между спазването на мерките срещу COVID-19, строителството и ремонтите в столицата. Кметът Йорданка Фандъкова. Продължава кампанията за даряване на кръвна плазма от преболедувалите COVID за нуждата от кръводарители. Гостува доктор Дончо Дончев от ВМА. Политически планове и решения за доверието в институциите и управлението по време на протести. Коментар на Антоний Тодоров и Антоанета Христова. Повторно заразяване с COVID-19. Какво е състоянието на заместник кмета на Русе и какви са хипотезите на лекарите? Наживо от болницата в край Дунавския град. Ръченица от Уганда. Как родните ритми стигнаха до далечна Африка. Само в денят започва. Започва национална информационна кампания за даряването на кръвна плазма от преболедувалите COVID-19. Оказва се, че има недостиг и няма за всички кръвни групи. И още, за това да пребориш COVID-19 от първо лице, единствено число, разказ и като лекар, и като пациент следва сега. Тук при мен вече е доктор Дончо Дончев, специалист уши, нос, гърло, ВМА. Един обичен лекар ви бях представила предишния път при гостуването. Сега мога отново да го потвърдя от ваши пациенти. Здравейте, добро утро. Добро утро. Припомням, че вие в началото още на кризата решихте да станете доброволец. И така се изразихте всъщност. Какво си спомняте от онова началото, тези първи седмици на пандемията? Всичко. Абсолютно всичко. Спомените все още са много ярки. Тъй като се касаеше и за една необикновена среща с необикновени хора, с необикновена ситуация. Така че всичко все още се помни, записва се, както знаете. Правите книгата вече, т.е. пишете книгата, за която говорихме тогава? Пише, разбира се, но тя все пак не е научна книга. Това е художествена книга и там се пишат малко по-бавно нещата, според, както се казва, вдъхновението. Име винаги съм избирал, но от последната среща вече имам посвещение и то ще е на прекрасните девойки и младежи, които се включиха безрезервно в борбата с COVID-19. Казах доброволеца сега. Доктор Дончев, има ли нужда от доброволци? Има. Къде? Има, бих казал, насякъде, сигурно най-много в страната. Имайте предвид, че има цели региони, където лекарите са по принцип хора, които са вече на една доста почтена възраст, а също и медицинските сестри, трябва да кажем. 6 месеца някои от тях, а други и повече, където първи възникнаха случаите на COVID-19, водят една изтощителна борба. Те отдавна са минали предела на физическите сили. Аз срещам колегите в COVID-зоните по друг повод, нали, когато съвсем служебно трябва да се видя с тях. Виждаме едни решителни, но страшно изнорени лица. Предполагам, че още повече за колегите, които са на почтена възраст в страната и са единствените, няма кой да ги смени, там нещата са още по-критични. Тази преумора ли е в основата и на заразяването, което виждаме и сред медиците? По цял свят. Това е основната причина. Чисто физическата преумора. Сега за психическа умора ми е трудно да говоря, защото хората са много мобилизирани, но физически това са месеци наред. Трябва да ви кажа, че дори отиването до туалетна е едно истинско приключение с това оборудване, предпазно. Особено пък за жените да не говорим.
едно страхотно физическо изтощение за всички хора, които работят в COVID-зоната и които нямат възможност да си наемат квартири вече толкова месеци и трябва да се приберат вкъщи, е самия факт, че с прибирането вкъщи, когато са грохнали, трябва да почнат едни безкрайни процедури да се обработят преди да се видят с близките си. Така че, отделно за самите пациенти грижите, физическата преумора е колосална. Ние обаче чуваме постоянно за това да се говори има ли достатъчно места в болниците, достатъчно легла. И като казвате всичко това в момента, всъщност кой е основният проблем и основното притеснение, ако наистина сега предстоят по-тежките месеци? Лекарите и липсата на такива и медицински персонал или липсата на легла и болници? Легла, апаратура ще се намери. Живееме във време, когато парите отдавна не са проблем. А вече не е както в началото на COVID-ситуацията. Всяка страна се презапасяваше с материали, с ресурси материални. Проблема е чисто човешкия фактор. Човешкият ресурс е много критичен. Примерно, както започнах с прекрасните младежи и девойки, това са стажант лекари, току-що завърши лекари, студенти, медици от горните курсове. Но поне аз в COVID-зоната не видях да има доброволки сестри, защото те по принцип са толкова критично малко като бройка. А откъде да ги вземем? С тая функция се нагърваха студенти от 4-ти и 5-ти курс, но за страната къде има студенти? Ще ви върна отново към самото заболяване. Вече стана ясно, че за първи път в България имаме и повторен болен, т.е. с втори път заразен и това е заместник кмета на Русе. Малко по-късно ще погледнем за това. В такъв случай категорично ли може да кажем, че първо няма имунитет срещу това заболяване и второ, може ли напълно да се възстанови човек? Вие как се чувствате в момента? Как се възстановихте? Категорично може да кажем, че все още заболяването е много загадъчно, неизвестно за нас. Имайте предвид, че този вирус се яви страхотен тласък на медицинската наука. Вирусология, инфекциозни болести, епидемиология. Освен това и на свързаните с медицинската практика индустрии, както за предпазни средства, така и за лекарства, за ваксини. Никога не са, дори когато възникна спина, т.е. аз тогава даже не съм знал, че ще бъда доктор, когато е възникнал. Но въпреки този огромен тласък, огромен стимул, все още сме пред една голяма неизвестност. Така че, колко е имунитета? Защо при някои го има? Защо при някои го няма? Има доста теоретически бази. Аз мога да говоря единствено основавайки се на личния си опит. Възстановяването е бавно. И основното най-вече за основно поразение от COVID-19 орган. Това е белодробния паренхим. Но човек трябва да се бори, да прави всичко възможно да го възстанови и да продължи да живее пълноценно. Това обикновен грип ли е? Значи това можехме да го дискутираме в първите месеци на заболяването у нас. Предполагам, че дори тези, които по някаква си тяхна причина продължават някакси така на инат да твърдят обратното, са наясно, че не става въпрос за обикновен грип. Само, понеже малко цинично вече да се говори по този начин, искам да припомня един факт. 16 лекари, не говоря за медицински кадри, 16 лекари загинаха в тая борба. При кой грип за един сезон са загивали колеги? И говоря лекари заразени, почти всички от тях, в COVID-зоната. Така че тогава какво бихте има някакви казали причини хора да говорят на инат все още това или онова, но мисля, че почти всички други. Да, продължава да има хора, които и към нас се обръщат и казват, твърде много се фокусираме, твърде много говорим, това не е толкова опасно. Има хора, които отказват да спазват мерките, които и сега вече се затягат, виждаме. Как да ги принудиме? Не знам. Факт е, че това е инфекциозно заболяване.
Има логика в това да кажеш тялото си е мое, но пък и тялото на другите си е тяхно. То е все едно да позволим тютюнопушенето навсякъде. По същия начин и с носенето на маски. Какво толкова, какво коментираме за маските? Ми ако са вредни, дайте от днеска влизаме в операционната без маски. Да, не си даваме сметка за това често. Като говорим за всичко обаче, и на вас беше приложено такова лечение с плазма, вие продължавате да дарявате плазма. Колко често може това да се случва и на колко пациенти се помага? Лично аз нямам представа колко често, но след всяко даряване се чувствам както и преди. Нямам никакви проблеми. Така че сигурно, това е човешки акт. Насякъде по света той се извършва абсолютно доброволно. Без да се очаква нищо насреща. Както на мене, специално за реконвалесцентната плазма, естествено, че като лекар се интересувам, но както и за всичко, което ще говорим за COVID-19, се основаваме единствено на личния си опит като лекар и като пациент. Знам как в един критичен период, когато разликата между живота и смъртта е точно един дъх, преливането на тези антитела ти дава глътка въздух за близо 24 часа. То е пасивно лечение, но единственото специфично лечение в момента срещу този вирус. Всичко друго е лечение на последствията. Даряват ли хората, които са преболедовали? Сигурен съм, че има много хора, които биха искали да даряват. Между другото, самото лечение с реконвалесцентна плазма беше също тласък в хемотрансфазиологията и в диализата и за нашата страна. Но все още са малко центровете. Все пак за много хора, макар че се осигурява транспорт, е проблем да се дигнат от някъде си и да дойдат. А и сигурно имат желания. Така че по-скоро е въпрос на организация. Желаещи със сигурност има. Да, затова и с тази информация започнах, че ще се говори повече в следващите дни. Ние също, разбира се, за това, че има нужда от такива дарения на кръвна плазма, защото има и хора, които се нуждаят от тази помощ. Често виждаме в социалните мрежи, аз за това и акцентирах, че вие продължавате да дарявате такива ваши снимки от момента на даряването. Една обаче попадна не където трябва и не в какъвто трябва контекст и вие реагирахте през уикенда на това. Може ли да ни кажете с няколко думи? Това са така наречените фалшиви новини, лъжливи новини, фейк нюз, нали, което като термин също влезе в нашия език. Това е един от признаците, че тази истинска пропаганда, която се води срещу предпазването от коронавируса, се основава на лъжи. Защото ето доказателствения материал на такива уж новини се явяват, в моя случай, снимки на лекар, който е преболедувал, участвал е в борбата с болестта. И въпреки всичко го изкарват като човека Хикс, който получил Хикс пари, за да каже, че е болен. Което е голям абсурд, но така или иначе такъв планктон често се поема с охота от хора, които са склонни да се объркват в конспиративни теории. Да, само да разкажа, че вашата снимка беше в една публикация, която гласеше, дадоха ми 2000 лева, ако не лъжа паметта, за да се преструвам на болен от COVID-19. Да, а вашата снимка беше в момент на кръводаряване. На някакво си име от някакво место в страната. Да. Честно, пак не ми е до мене, че ме използват в техните абсолютно лъжливи пропагандни цели. Но това, че е цинизъм с колегите, които направо са претрепани в момента и те първо ще трябва по този начин да работят. Това е голям цинизъм с тези хора, които никога няма се откажат. Единственото, което виждам друго, освен покъртително изнорените им лица, това е решителност в погледа им. Аз за това ви питах и как се справяме като общество с всичко това. Говорихме за трите Д-та, добавихме К като контрол. Много често казваме кое се спазва и кое не се спазва за всички вярващи и невярващи. Как в цялата тази ситуация се чувстват лекарите?
Единственото, което мога да кажа от моята позиция, че каквото и да става, ще даваме всичко от себе си. Липсват ли ви аплодисментите, които чувахме в началото? Никога не съм ги искал. Те бяха обаче един израз, че хората са съпричастни към цялата тази борба за предотвратяване на разпространението на заразата от SARS-CoV-2, т.е. вируса, който предизвика това заболяване. Сега вече живеем в друг период. Това, което ми липсваше, духа на италианците. Аз съм живял 3 години и то в самия Наполи. И познавам тия хора, когато се чувстваше, че има нещо като невидимо вибрира и ни дебне да ни покуси. Тези хора дружно се явяваха по балконите, пееха, повдигаха си духа. По всички тераси бяха окачени националните знамена. А сега в тези месеци, където за всички казват, че ще е трудно и в Европа, и в нашата страна. Всъщност, какво значи, че ще е по-трудно? Кое е най-лошото? Как се го представят? Най-трудното е, че и хората, а и медицинският човешки ресурс са изтощени. Доброто е, има и добро. Доброто е, че стрес теста мина. Всички системи бяха отработени, смазани, и здравеопазване, и епидемиолозите, РЗИ-тата, които също са хора абсолютно изтощени. Системите на сигурност, образованието, нашите деца герои, които сигурно, както върви, просто и гледам какво става по страните, ще се стигне за голяма част от тях да продължат онлайн за известен период. И като сравняваме плюсовете и минусите, най-големият плюс, че може би бързо наближават месеците, в които ще се въведе ваксината и ще се реши този кошмар. Какво в мисленето на българина се промени? Нека с това да завършим в положителна и в отрицателна посока. А и що се отнася към отношението към лекарите? За отрицателната посока няма да говоря, защото не искам никой да критикувам. Никой не е по-умен от другия. Положителното е, че всички хора се промениха, дори и тия, които не вярват. Вече всеки има едно на ум какво е това предпазване, предпазни средства, хигиена. Дори хора, които преди това са смятали хигиената за отрицателна наука. А това, което искам да кажа така като пуанта, като послание от днешното ми гостуване при вас, е, че предпазването от болестта е най-доброто лечение. Много ви благодаря, доктор Дончев. Благодаря и за това, че отделихте от времето си. Знаем, че вие, медиците от ВМА, сте сред най-натоварените в този момент и за мен беше удоволствие отново да ви видя в нашото студио. Каним ви отново, защото умеете да разговаряте и с пациентите си, а и сега вярвам, че зрителите достигнаха до това, което ви им казахте. И аз ви благодаря. Успех! Продължаваме обаче тази тема с една друга гледна точка. Включваме Боряна Черганова от лабораторията към Националния център по заразни и паразитни болести, за да разберем как се следят пробите за коронавирус у нас и колко проби на ден могат да се обработят, защото темата предизвика бурни дебати не само в социалните мрежи след поредния ден на рекордни нива, заразени с коронавирус у нас. Добро утро! Добро утро, Хриси. Аз се намирам в една от лабораториите на Националния център по заразни и паразитни болести. Нека да кажем и статистиката за изтеклото денонощие. 8738 направени теста, 1472 от тях са положителните. Професор Нели Корсун е тук, за да ни каже как е възможно да бъдат направени толкова много тестове за денонощие в страната и на какво се дължи увеличаването, разбира се, на положителните случаи. Добро утро. Добро утро. Големия брой направени тестове вероятно се дължи на по-широкото разпространение на новия коронавирус в страната и необходимостта от изследване на по-голям брой симптоматични пациенти или пациенти, които развиват вече прояви на заболяване и техни контактни. В нашата лаборатория дневно се изследват около 350 до 400, даже и повече проби. И като се има предвид огромния брой лаборатории в страната, които вече извършват диагностика на коронавируса с PCR, е възможно изследване на голям брой проби.
Колко време е необходимо, за да се направи една реална проба и за да излезе реален резултат за коронавирус? По принцип, изследването с PCR отнема от 4 до 6 часа. 3 часа и половина е работата на двата апарата, които се използват за диагностиката, но има и ръчни манипулации, които също отнемат известно време. Нека да покажем на нашите зрители, всъщност тук има апарат, имаме и проби на коронавирус, които как всъщност се... Да, първият етап от изследването това е изолиране на вирусните нуклеинови киселини, което се извършва в този екстрактор. След като се изолират вирусните нуклеинови киселини, те се подлагат на реакция, полимеразно-верижна реакция, която се осъществява в друг апарат. Първият апарат, продължителността на работа в първият апарат е час и половина, във втория е около 2 часа. Но, както казах, има и подготовка, преаналитичен стадий на изследването, така че средно 4 до 6 часа отнема изследването на пробите. Така случай, реално ли е наистина над 8000 проби за 24 часа в страната да могат да бъдат направени и обработени? Смятам, че е реално, тъй като не се изследва една проба отделно, а се изследват едновременно голям брой проби, така че е възможно изследването на толкова проби. Така, нашите зрители виждат едни малко по-различни проветки от тези, които са свикнали да виждат напоследък, когато говорим за коронавирус. Какво представляват те, какво имаме тук? Това са и проветки, в които прехвърляме клиничните проби, тъй като те са обикновено в по-големи проветки и за да не вземат голямо място в фризера, ги прехвърляме в по-малки проветки и след това вече започваме тяхното изследване. Самата екстракция на вируса как се случва? Самата екстракция на вируса се извършва в този апарат. Зареждат се пробите в апарата и той свършва няколко етапа на екстракция с помощта на магнитни частици. Така че изходният материал това е вече вирусна нуклеинова киселина, рибонуклеинова киселина, която се подлага на PCR. Много е важно да кажем кога е момента да се изследваме, когато сме контактни. Напоследък все повече хора стават контактни на болни или такива, които са положителни. Когато човек има тесен контакт с потвърден случай на SARS-коронавирусна инфекция, трябва да се изследва не по-рано от четвърти ден след контакта, за което многократно настоява професор Кантарджиев още от март месец. Това е така, защото трябва да се даде възможност на вируса да се размножи и да стане възможно неговото доказване в PCR. Така, в такъв случай всички тези тестове, които се правят на контактни, има ли как да се разбере дали те са в момент на заразяване или малко по-късно? Самият човек трябва да прецени кога е имал последния контакт с болен или с потвърден случай на инфекция и да се изследва не по-рано от този период. Така, какви са вашите съвети в този момент, в който наистина се увеличава броя на положителните резултати, броя на болните, леглата вече не достигат в много голяма част от здравните заведения в цялата страна? Въпреки това трябва да се направи едно по-широко тестване, да има по-лесен достъп на хората до тестване, за което апелира и Световната здравна организация. Може по-широко да се използват и бързите тестове, бързите антигенни тестове, които дават резултат в рамките на 15 минути и те са приложими за използване в приличните лекари или кабинети на лекари, в болници при приемане на пациенти за други изследвания и за друго лечение, в училища и други. В какъв период от евентуалния контакт или от заразяването трябва да се използват обаче бързи тестове? Бързите тестове трябва да се използват в първите дни след появата на симптомите. Първите 5-7 дена след появата на симптомите или когато човек е бил в тесен контакт с потвърден случай, но веднага. Просто тук изискванията са малко по-други в сравнение с PCR. Да, кога трябва да се направи PCR и кога бърз тест?
PCR, когато има възможност, е добре да се направи PCR, защото PCR е най-чувствителният метод. Чувствителността на бързите тестове не е толкова висока. Тя е в рамките на около 80% в сравнение с PCR, но въпреки това те са доста ефективни по отношение на тези именно случаи на симптоматични пациенти в първите дни на заболяването и контактни с потвърдени случаи. В Националния център по заразни и паразитни болести и Националната референтна лаборатория, където се потвърждават вече с категоричност повечето случаи от цялата страна. Какъв е броят на всички тези тестове, които се правят за денонощие, които реално са повторни или потвърдени и препотвърждавани? Потвърдителни тестове се правят не такъв голям брой проби, около 5-10 на ден, не повече, но ние основно изследваме диагностични проби. Проби за диагностика или за надзор. Добре, уважаеми зрители, това е от една от лабораториите в Националния център по заразни и паразитни болести. Тук се правят тестове за коронавирус. Разбрахте, че отнемат от 2 до 4, може би и 6 часа за извличането на пробата. Но, разбира се, те не се правят единично, те се правят по много по-лесен начин, отколкото беше в началото, така че е съвсем логично и възможно да се направят толкова много проби, колкото излизат към момента. Положителните обаче към този момент наистина са застрашително число за днешния ден на над 1400. Благодаря ти, Боряна. Важен отговор дадохте с това включване, защото наистина се появиха много спекулации за това как е възможно за денонощие да се отчитат чак толкова много проби и разбрахте как. Чухме един съвет, че е хубаво да се правят наистина повече изследвания, за да може наистина да имаме и пълна картина на заболеваемостта в страната, но липса на направления за безплатни PCR тестове доведе пък до напрежение пред РЗИ и Благоевград през вчерашния ден. Заради изчерпани лимити, здравната инспекция спря за ден безплатните PCR-и и обяви, че ще издава само по 30 направления на ден. По-късно този лимит беше отменен. Колко направления ще издават от РЗИ и Благоевград днес? Достатъчно ли са те? Ще разберем от Антония Сукалинска. Добро утро, Тони! Добро утро, Хриси. Добро утро и на нашите зрители. Знаете, през изминалите седмици Благоевград постоянно е в червената зона и броят на заразените с COVID-19, както и контактните им лица постоянно нараства, което пък доведе и до изчерпване на безплатните направления в регионалната здравна инспекция в Благоевград. Вчера то беше преустановено, днес отново е възстановено. Ще се издават по 100 направления на ден, а не както беше обявено първоначално, по 30. Зад мен може да видите, че вече са се подредили хора, които са дошли 2 часа по-рано, за да се наредят и да бъдат сигурни, че днес ще получат такова направление. Директорът на регионалната здравна инспекция в Благоевград, доктор Калоян Калоянов, е с нас тази сутрин. Добро утро, доктор Калоянов. Добро утро. Така, виждаме колко много хора са дошли. Нека първо кажем защо свършиха направленията, които издавате в предните дни и ще се повтори ли тази ситуация в някои от следващите. Има ли такава вероятност? Вчерашната ситуация се случи, тъй като предишния ден издадахме повече от полагащия ни се брой издавани направления. Имаме две колежки, които с техните УИН номера издават, имат право по здравна каса до 50 талона на ден. Тъй като, както казахте, от няколко месеца сме в челните места по брой заболели, в Благоевградска област има доста лаборатории вече. И хората с право се възползват от тези безплатни направления, с които могат да се изследват, за да спестят сумата от 100 лева, която е за тест. От днеска виждате какво напрежение се получи от вчера и от днеска се продължава да се издават тези направления. Виждате още от 7:15 има хора, от 9 до 10:30 издаваме направления. Така че всеки, който дойде днес до 10:30, тези направления, някои лаборатории изискват в същия ден да е датата на направлението, затова става и това струпване. Искам да кажа, че тези направления важат в рамките на един месец. Но с оглед симптомите на всеки един от тях, който има, те хората желаят по-бързо да се следят в рамките на деня. Има лаборатории в Благоевград, които до 10:30, ако се вземе теста, в ранния следобед излиза и така по-бързо става ясно дали човек е заразен или не. Тук
Тук идват всъщност хора от цялата област и вчера бяха дошли хора от не само от Благоевград, но и по-далечни градове. Получават се понякога и така скандали между чакащите. Каква е ситуацията на опашката? Сега виждаме, че тя е малка, но през предните дни въобще не беше така. Еми да, по принцип идват хора от цялата област, от Гоце Делчев, от Белица, от Якоруда, от Петрич, от Сандански, от Благоевград има доста хора. В последните няколко седмици идват хора от организирани колективи, общински служби, частни фирми, хора, които са получили направление от личния си лекар, хора контактни на положителни болни, така че хората имат право да искат направление, да се изследват, което е пък хубаво от епидемиологична гледна точка, за да се установят рано тези хора и да се изолират, съответно да бъдат поставени под карантина. А всички ли ще получат такова направление, доктор Калоянов? Ще има ли за всички, ако те са повече от 100 или това е лимитът, който може лимита, да се позволи? Лимита ни е до 100, но сега за 10 или 15 човека, ако има повече, ще направим изключение. Това е. А вчера всъщност обявихте първоначално само 30 направления на ден. Защо така се стигна до това? Имаше напрежение около този брой, разбира се, и след това той беше редуциран на 100. Да, ми предишния ден издадахме малко повече направления и колежката, едната от тях, която издава тези направления, е болничен поради здравословни проблеми. Така че мисля, че днеска ситуацията ще се нормализира и ще бъдат издадени на всички, които чакат, както виждате и в момента. Все по-рано идват хората, можем да ги успокоим, че за всички, които имат така отличния си лекар бележка, ще могат да получат направление и от регионалната здравна инспекция. Точно така, всички здравно осигурени, искам да подчертая, здравно осигурени лица, които получат талон за направление от личен лекар и пак казвам, хубаво е да идват хора, които имат някакви симптоми или са контактни на болни с доказан коронавирус. Като не мога да изключа, че идват тук и доста хора, които почти нямат никакви оплаквания, така от съображение и за сигурност, и за спокойствие, и за от организирани колективи, пак казвам, учители, детски градини идват доста и така нататък. Това е. Добре, след като така вече можем да успокоим хората, че ще получат направление, нека само няколко думи да ни кажете и за проверките. Продължават ли от днес? Предполагам, че се включите и в проверките за носенето на маски на открити места. Проверките не са спирали, откакто е обявена епидемичната обстановка, непрекъснато, ежедневно, почти ежедневно ходим и с полиция. От няколко дни, след събиране на областния оперативен щаб, се взе решение, кметовете на всички общини имат пълното право и правомощие да правят проверки в тяхната област. Те познават хубаво своята област, специфичността на района. Създали са такива групи поименно и по принцип, по закон и по последната заповед на министъра са длъжни да ни уведомяват всяка седмица за извършените от тях проверки. Колегите от полицията също извършват проверки, значи в петък ще качиме на сайта на РЗИ броя на извършените проверки и санкциите, които са наложени. Тоест, още утре? Цялата област. Да, още утре ще има така информация. Благодаря ви много за това участие, доктор Калоянов. Разбрахме резултати от проверките. Очакваме утре. А хората можем да успокоим, че които искат да получат безплатно направление за тест, PCR тест от регионалната здравна инспекция в Благоевград, ще получат такова направление. И все пак трябва да кажем, че те трябва да имат симптоми, да бъде препоръчено такова тестване. Не всеки по желание може да си самоназначи такъв тест, ако иска да бъде безплатен, разбира се. Кратко прекъсване и продължаваме след рекламите. Разбрахте вече, заместник кмета на община Русе Енчо Енчев е първият българин, диагностициран за втори път с COVID-19. Какви са хипотезите на лекарите и на какво се дължи това второ заразяване? Сега ще разберем от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред една от четирите болници в областта, където има разкрито COVID-отделение. По думите на ръководството, тук всеки ден идват поне по 15 души заразени с COVID за преглед, а други 5-6 средно се настаняват в тази болница. В тази болница е и заместник кмета на община Русе Енчо Енчев, който наистина според официалната статистика е първият случай на повторно заразяване с COVID-19. Кажете ни, какво е състоянието на заместник кмета? Тук е настанен обаче и председателят на Общинския съвет.
Заместник-кмета, както и председателя на Общинския съвет, са в добро състояние. Това, те са с тежка пневмония, положителни са на COVID-19. Стабилно състояние, лекуват се с всичко, което е по правилата според протокола. Втори, трети ден е днес тяхното присъствие при нас. Общо взето при нас влизат само хора, които са с много големи белодробни изменения в увредено състояние, с някаква степен на дихателна недостатъчност. Наистина, последните дни около между 12 и 16-17 положителни граждани минават през нашите кабинети. Особеното при нас, може би за разлика от много други места, че извън болнична специализирана помощ се помещава при нас и потока е много голям. Това улеснява работата както на болницата, така и на нашите съграждани. Достъпът е улеснен. Кажете според вас на какво се дължи това повторно заразяване в рамките на, мисля, 5 месеца? Три месеца минаха от първото заразяване. Тогава беше едно масово заразяване на администрацията на община Русе, когато и самия кмет беше при нас за 23 дни, доста така тежко изкара заболяването. Аз не мога да кажа на какво се дължи. Разбира се, най-елементарното предположение е, че по някаква причина не са създадени достатъчно антитела при първата среща с вируса. Но в интерес, така наистината, той беше много леко изкара първата серия. Просто една карантина, без никакви оплаквания, с позитивен тест. А сега е болен и има рентгенова диагностика, параклинична, цялата констелация на една тежка пневмония, причинена от COVID-19, според PCR теста. А какво е състоянието на отделението? Свършват ли леглата? Имате ли персонал? Вчера имаме заповед от РЗИ за увеличаване от първоначалните 12 легла, обявени за лечение на COVID, на 22. Това е едно малко отделение в отделението, което е перфектно изолирано, отделен вход, всички мерки за изолация и за дезинфекция и на персонала, и на болните се спазват. Много са тежки нашите болни, както ви казах. 50 души сме приели от 15 септември до вчера. Това е, благодарим изключително много на бързата комуникация, включително и на Националната здравноосигурителна каса. Вчера сключихме договор за пътеката за лечение на COVID, която нямахме до този момент. И това ще бъде глътка въздух за финансовото състояние на болницата, тъй като лечението на това заболяване е приблизително два пъти по-скъпо, отколкото лечението на обикновената пневмония. А според вас на какво се дължи този бум, скок на заразените в последните седмици? Много анализатори имат компетентно мнение по този въпрос. Според мен, дори смесването на големи групи население, в това число и на децата в училище, доведе неизбежно до този бум. Според мен няма никакво съмнение, че бума е очакван. Размера му, според мен, започва да става притеснителен. Но още веднъж искам да благодаря на абсолютно безотказната работа на нашите 50-ти души, които всеки ден са на работа. Това число 14 лекари, нашите колеги от другите болници, защото когато се запълни в даден ден капацитета на нашите легла, ние се комуникираме с съседните две големи болници, многопрофилната Канев и частната Медика. Много добро отношение до този момент и също и на лабораторията на вирусологичната в Медицинския университет Варна, която безотказно стотици, може би хиляди вече станаха пробите, които ни съобщават с точно в уречения час. И цялата тази организация просто дава едно спокойствие, защото функционира безотказно. И накрая, според вас, какви мерки трябва да се предприемат? Мерките, които препоръчват от щаба и областния в Русе и националния, от изказванията от медиите, от другите колеги, които вие експонирате в медийното пространство, те са адекватни според мен. Изолацията е достатъчна мярка. Благодаря ви, ние ще продължаваме.
е да следим състоянието на болните тук. Благодаря ти, Теодор. В крайна сметка отново говорим за това, никой да не подценява тази ситуация. Политически анализ предстои в нашето предаване е сега, свързан с последните скандали, а те пък до някъде и свързани с COVID-19. Също така ще коментираме и продължаващите протести и предстоящите избори в Съединените щати. За всичко това и още ще говорим с професор Антоанета Христова и професор Антони Тодоров. Добро утро, здравейте! Добро утро. Казах COVID-19 и политически скандали. Последния беше с едно пътуване и карантиниране или не на президента Румен Радев. Да кажем, че отрицателен отново се оказа теста му тук на народна земя. Откъде тръгна обаче този скандал? Кой го провокира? Случайно ли се случи всичко? Така, ако трябва да започна. Аз по принцип така трудно вече започвам да взимам отношение към изпълнението на ролята президент от страна на Румен Радев, но в конкретния случай искам да отбележа само две неща. Макро и микро подход към анализа. На макро ниво на мене ми изглежда като че ли ситуацията на нас е доста сериозен имиджов удар на президента от гледна точка на международния му профил. От гледна точка на това как се позиционира в една среда, която, забележете обаче, има своя ментор и подкрепа за събитието, на което се случва в Естония, от страна на НАТО и Марко Помпео. Тоест, тогава, когато в тази макро ситуация се поставяш в една ситуация, която е некомфортна за теб самия, да трябва да си част от картината, а не на цялата като събитие, това вече е сериозен за мен имиджов удар за възможността му да управлява такива процеси. А за страната? Такъв удар ли? За страната също. На второ място микроподхода е това, че президентът е знаел, че е бил контактен преди да замине. Тоест, но се е направил тест и включително в Естония, каза. Теста знаеме много добре, че дава в последствие резултат, събитието на срещата с човека, с който е бил контактен, е било предишния ден. Тоест, не би могло да очакваме позитивен резултат тогава. Тоест, въпрос на отговорност е как си можеш да реагираш по възможно много фин начин. Има възможност да се реагира в такава ситуация и да се демонстрира отговорност, когато вече си бил информиран за себе си и за контактите си. Той тук имаш въпросителни. Кога че, е бил информиран, кога не е бил така, информиран? Така че аз имам сериозни забележки по отношение на управлението, но в тази цялата картина някак си не образа на Румен Радев ми изпъква, а проблема с неговата администрация, която би трябвало да е компетентна за подобен род реакция. Професор Тодоров, лоша комуникация ли е в случая проблема? Вижте, от цялата тази история изглежда, че обвиняват Румен Радев, че е абсолютно безотговорен. Тоест, отишъл е на международна среща, бидейки в контакт с заразен с коронавирус. Това, първо, е хубаво, разбира се, да се провери до край. И второ, ми изглежда доста елементарно като обвинение. Не е сериозно. Срещата е от важно значение, включително за българската дипломация. Тя се подготвя отдавна. Там има цяла делегация. Както се разбира обаче, нещата имат своята история. Например, с поредицата писма и искания от страна на Министерство на външните работи тази среща да се отложи. От друга страна, министър-председателя заяви, че напротив, правителството държи на тази среща, т.е. държи на този формат и е направило всичко възможно, за да подготви посещението на правителствената делегация. И тогава остава въпросът, ама кое всъщност е вярното, кое е истинското и как стоят нещата. Естествено, че тази среща не може тук-тъй да бъде прекратена. А тя беше прекратена. А можеше ли да бъде онлайн нашия президент, така както имаше и други държави? Вижте, много неща биха могли да се случат, но в случая ставаше въпрос за церемония, при която България поема председателството на тази инициатива. Тоест, добре е някой да присъства. Разбира се, че би могло да бъде онлайн. Както се казва, дори цялата среща и цялата церемония може да бъде предварително организирана онлайн. Но явно тук някой
знае ли човек? Изобщо това едва ли ние тук ще решим. Се е възползвал от тази ситуация, за да направи поредната, как да кажа, акция. Ето сега да... службите ще проверяват. Ще стане ли ясно дали има някой, как беше с активно мероприятие срещу президент? Но поредната акция, която иска да покаже, че има такъв конфликт. Конфликт обаче има. И той не е провокиран сега, нито е само провокиран от протестите. Не. Той има по-дълга история и аз ще я назова. Тази история, разбира се, започва още с избора на Румен Радев, когато ГЕРБ със сигурност надцениха така, влиянието си и подцениха изборите, които загубиха. Това бяха така, първите избори, които те наистина загубиха, откакто са дошли на власт през 2009 година. Но началото беше поставено на този конфликт с, ами вижте, приемането на онези поправки в Закона за съдебната власт, които позволиха Висшия съдебен съвет, предлагайки на президента да назначи с указ главния прокурор, и ако той откаже, закона му дава това право, да му предложат същия кандидат. Ето това е. Значи, този ако закон... това е началото на конфликта, къде е края тогава? Виждаме ли края? Не, не го виждаме все още. И с кои избори може да се сложи края? Искам да кажа, че един такъв закон, една такава постановка казва, президента има само театрална роля. Нищо друго. Неговото право на вето не струва нищо. Нима председателката на Народното събрание не го каза на няколко пъти. Е... имаме вето, ще го преодолеем, имаме мнозинство. Така е, професор Тодоров, но само за да изчерпаме и темата с COVID-19, защото тя беше твърде полярна в последните няколко дни. От едната страна чувахме, защо толкова се концентрираме към президента, не и към премиера, той също имаше контакти, пък не е бил поставен никога под карантина. Имаше, спомняме си, в един ден и положителни и отрицателни тестове за COVID-19. Въпросът ми е, съзнават ли тук политиците, независимо дали става въпрос за премиер и президент, своята отговорност като личен пример за обществото и какво давате като личен пример? Единият да спазва карантината, едната гледна точка, другия да си слага маската навсякъде, където ходи, защото и не се случва често. Не бих могла да кажа, че дават пример. По принцип, нашите политици, това е въпрос на политическа култура, от началото на прехода, заемайки своята позиция на власт в йерархията, много малко играят, продължават да играят ролята на модел, т.е. опитват се да продължат, да спазват моралните, качествените критерии за ролята, към която са се стремили до този момент. Затова ние имаме проблем с оценката, високата оценка, с добрия рейтинг на институциите. Именно защото всички, значи аз въобще не говоря за случая за двамата играчи, основни, които в момента споменаваме. Говоря по принцип за този иерархичен модел на организация на политическата система у нас, в която тези, които се чувстват избрани по-навърха, забравят правилата на играта и правилата на ролите, в които те са влезли. Затова ние трябва сериозно да го изискваме. В този смисъл, когато го изискваме по начин, който виждаме, че е ефективен, ако не се съобразяват с нашите изисквания по един, т.е. нормално с искане, с заявяване на претенция, по друг, излизайки на улицата, по трети може да има всякакви форми на искане на това политиците да играят според правилата на ролите си, това е начина да поддържаме контрол върху системата. Да, това остава въпрос, който вие засегнахте, за онзи конфликт, който има своето начало, развитие през годините и така нататък. Но сега виждаме, и включително беше на местно и външно министерство. Сега този конфликт между институциите, как ще се развие и как звучи той у нас, а и в чужбина? Несъмнено има репутационна щета за България. Показваме на нашите партньори, че трудно взимаме решенията и не знаем какво точно да правим. Това е лошо, не е добре. Такъв конфликт, между другото, по повод на външната политика не е прецедент. Искам да кажа, че в нашата близка история можем да посочим и други такива. Но все едно... едно ясно. Естествено, че правителството е отговорно за вътрешната и външна политика според Конституцията. Пречи ли външното ни министерство и политиката на външно министерство на политиката на президента, която той води? Значи въпросът е дали политиката на външно министерство пречи на политиката на правителството.
Нали, това е... Еми, отговорът е, че не знам, не мога да кажа, но изглежда, че има някакво разминаване. Такова разминаване не бива да има. Значи, особено във външната политика. Относно ролите, т.е. ролите и дали този конфликт ще продължи. Конфликта не може да не продължи. За това, защото даже и случаят, който споменава колегата като старт на конфликта, е под съмнение, че това е старта на конфликта. И според мен конфликт е заложен преди даже това събитие между институциите по простата причина, че тогава, когато конституцията, идеята за президент в България като философия на президентската институция е заложена не да създава напрежение, да създава баланс и да създава един синхрон при големи конфликти, именно на база на авторитета му да бъдат разглеждани неговите вета, то е естествено, че тогава, когато той излязъл от тази роля и не може да изпълнява, ветата му не могат да бъдат така подкрепени еднозначно. Той има много други функции, които може да изпълнява. Проблемът е, че в България, в конкретния случай, ние никога не сме имали до такава степен неизпълнение на ролята на президент, а влизане директно от изборната кампания в ролята на политически партиен лидер. Евентуално на несъществуваща партия. Затова този вид разминаване на роли, даже тук не говорим за личности, при всяка ситуация, независимо от това коя личност изпълнява съответните роли, при такова разместване на ролевото изпълнение, този конфликт се случва и продължава до края. Да, но той беше припознат като един от лидерите на протеста, нали така? Да, именно. Беше това е припознат, да. Беше припознат и това е важно да разберем защо, всъщност за какво става дума. Но как си представяме ние президента? Искам да върна нещата към Конституцията. България и повечето страни от Централна и Източна Европа, разделяйки се с комунизма, избраха този модел. Парламентарни републики с пряко избран президент, който да бъде балансьор. Какво значи да правиш политически баланс? Ами това значи, че ако на едната страна натежи твърде много, ти да застанеш на другата страна, за да го балансираш. Президентът не може да бъде просто неутрален. Той е неутрална власт. Но той не може да бъде просто неутрален, когато има остър конфликт в обществото. Какво? Очакваме той просто да си мълчи, да подписва всичко, което му дават и да насърчава какво? Какво се случва, когато не е съгласен с него? Не, не очакваме това. Очакваме той да бъде активен точно политически. Не казвам партийно. Казвам да бъде активен политически. Да, защото не съм съгласна с тази теза. Едно изречение. Тогава, когато Конституцията е измислена именно в този период, е мислено много сериозно. Опозицията на там, където се натежава, трябва да я води опозиционната партия, а не президента. А президента се избира от всички, именно за да може да присъства авторитета му в едната и в другата страна. Когато авторитета се изразява с дигнат юмрук срещу едната страна, на избраните от същите тези хора управляващи, то тогава не може да се случи този баланс въобще в каквато и да е форма, за който говорим. О, не, аз просто говоря за злоупотребата с властта на мнозинството. Що, значи, имате информация за злоупотребата? Тиранията на мнозинството е нещо, което още в 19 век Туквил открива в демокрациите, тогава в американската демокрация. Този термин никога не е престанал да има своето значение. Е, когато мнозинството стане тиранично, т.е. аз говоря за парламентарното мнозинство, когато то решава само защото има мнозинство и не поради друга причина, без, така да се каже, дори обсъждане на важни въпроси, които, например, с ветото си президента връща за повторно обсъждане. Трябва само да споменем, че това е отлагателно вето. Нали? То не е абсолютно. Тогава трябва да има институция, която да установи баланса. Иначе опозицията все едно е опозиция. Тя е малцинство в парламента. Още един коментар на това. Когато се използват такива крайни думи, като тирания и като там другото, втората, по понятие, което използва колегата, трябва тези думи да се допълнят със съдържание. Не можеш да използваш понятия от литературата или от авторите от 17 век в политологията, които имат определено конкретно
политическо управление, формулирайки тези понятия. Понятието тирания има свое съдържание, както понятието легитимност, съдържайки своето леге вътре. Тоест винаги трябва малко повече в 21 век да стъпваме на доказателства, на научна основа. Но мисля, че ще се съгласите с мен, че в последните месеци едните говориха за диктатура на мнозинството, другите на малцинството. И когато броихме протеста, колко е многоброн или малоброн, така че... Това е политическата ни система. Винаги има мнозинство и тя определя правилата. Много хубаво направихме паралел с Съединените щати в един момент. Не можахме обаче да стигнем до темата за изборите, които предстоят там, така че ви каня отново, защото това наистина е интересно. Когато говорим и за ролята на президента, и за неговият имидж и прочие, там са различни нещата. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Новините. За COVID-кризата, но с акцент София ще говорим в следващите минути. Разбира се и за важните проекти, важни за столичани. Това ще са част от темите ни. Сега с столичния кмет Йорданка Фандъкова. Добро утро. Добро Здравейте. Утро. Вече е ясно, казваме го и от сутринта, по-скоро напомняме, че от днес носенето на маски на обществени места и навън е задължително при определени условия, разбира се. Но вие обмисляте ли и въвеждането на други по-строги мерки, свързани с високата заболеваемост в столицата? За съжаление, виждаме, че всеки ден броя на заразените се увеличава. По-важното е това, че се увеличава броя на хоспитализираните. Едни данни, които аз следа ежедневно. Най-важното е да запазим здравната система, да запазим възможността медиците да ни лекуват. И това изисква много сериозна дисциплина и отговорност от всеки един от нас. Изисква взаимно уважение. Когато аз нося маска, предпазвам не само себе си, но и вас и обратното. Това е много важно да се разбере. За мен в момента мерките са адекватни и достатъчни, за да можем да продължим живота си, да можем да продължим икономическата дейност в града, която е важна за всяко едно семейство, за всеки един човек. Отново обаче ще повторя, че това изисква много сериозна дисциплина и разбира се, нашата роля е в осъществяването на контрола. От началото на седмицата акцентирах върху по-строгия контрол. Мобилизирахме всички възможности и сили на общината и общинските служители. Искам специално да им благодаря, защото нека не забравяме, че това са хора, които всъщност рискуват здравето си, влизайки в групи, в които не се знае, в които може да има недисциплинирани хора. Хубавото е, че всеки ден все по-дисциплинирани ставаме всички. От началото на седмицата колегите от столичния инспекторат и полицията провериха над 1060 търговски обекти и има само 4 акта за неносене на маски. Това говори, че хората стават все по-отговорни. А и свикват с носенето на маски. И аз им благодаря от сърце. А в градския транспорт, отново от началото на седмицата, там проверките се осъществяват от Центъра за градска мобилност и полицията. Има 17 акта за неносене на маски и 4 предупредителни протокола от страна на полицията. Те се пишат, когато не се носят маските така, както трябва. Ще погледнем към това малко по-подробно, но нека да отговорим. Питам ви за други мерки, които вие може да вземете тук на местно ниво, защото ваши колеги, например, въвеждат сега вечерен час за непълнолетните. Някъде вече преминати към дистанционна форма на обучение. УНСС в София, впрочем, вече минава на такова. Но категорично за момента вие не обмисляте подобни неща, така ли? Аз смятам, че след излизането и на заповедта от вчера, която е много конкретна и показва, че мерките са възможно най-леките, защото става дума за носене на маски на открито само в ситуация, в която не може да се осигури дистанция, физическа дистанция от метър и половина. Това означава, че хората могат да се разхождат в парковете, могат да спортуват, но трябва да бъдем отговорни, когато сме на малко разстояние. Най-главното притеснение отново да не се затвори столицата, така както беше точно в началото. Точно така и това е. Стои ли този въпрос в момента? В момента смятам, че не стои въпроса. Стига обаче всички да осъзнаем, че от спазването на тези
леки в момента мерки, зависи продължаването на живота ни в следващите месеци, защото никой не очаква, че ще намалеят случаите точно сега, когато започват и сезонните грипове. В училищата и детските градини се спазва, там също осъществяваме контрол. Ще продължат да се ходи на училище, присъствано и в детските градини, няма да се затварят за момент. За момента знаете, че се затварят или карантинират отделни класове, отделни паралелки, по-скоро и отделни групи. И това изисква много сериозно внимание от страна на директорите. Те са отговорни хора и трябва да осъзнаем, това и в заповедта се казва, че от работодателя, конкретния работодател на място, зависи много. Зависи това да се създадат условия за спазване на мерките и зависи от това да се контролира спазването на мерките. За мен е важно да имаме основната грижа към болниците, в случая с общината, общинските болници. В какво състояние общинското здравеопазване, госпожа Фандъкова? В момента общинските многопрофилни болници са в стабилно състояние. Ние подпомагаме и финансово болниците. За мен е важно да успеем да запазим това състояние. Аз лично съм в подкрепа на всеки един от директорите. Те го знаят отлично. Правим редовно срещи. В три от общинските болници имаме COVID-отделения. Увеличени са вече и местата. Проблема, разбира се, както навсякъде в болниците, е с медиците и най-вече с медицинските сестри, осигуряването на медицински сестри, разбира се, лекари-специалисти на места. И виждаме на места в страната, че се връщат пациенти. Има такива сигнали, поне защото няма достатъчно места. В София достигнат ли някакъв лимит? Има ли червена точка, която вече... Все още има достатъчно свободни места. Нямам информация да има такъв случай в София. Много ще кажа, че нашата грижа е в общинските болници да са снабдени с всичко. Онзи ден разговарях и с директора на Втора градска болница. Да, той вчера ни гостува, също успокои. Осигурихме веднага по негово искане възможност за закупуване на увлажнител. Аз винаги ги питам от какво точно имат нужда, така че да реагираме бързо. Самите болници са достатъчно снабдени. Имаме и резервна възможност, щаб, който реагира при нужда. Така че осигурени са. Надявам се да са живи и здрави медиците и, разбира се, всички ние да носим отговорност и за себе си, и за тях. И да не ги поставяме пред ситуация да избират. Много е важно, и което вие направихте като уточнение за градски транспорт. Носенето на маски е едната страна на нещата. Но много често ние получаваме сигнали, а и вие сте ги виждали със сигурност, в часовете пик рано сутринта при пълнените автобуси, например, или метро. Не може ли да се пуснат повече автобуси по най-натоварените места? Не може ли да има повече матриси на по-малък интервал от време, за да няма такова струпване на хора? Те са човек до човек буквално. От вчера разговарях с директора на Метрополитен и всъщност от днес вече ще пуснат и резервни влакове в пикови часове на най-натоварените линии. Предимно това, разбира се, е първа линия. Разбира се, това ще може да се случва съобразно възможностите. Все пак има капацитет, затова е изключително важно да се носят маски. Следи се и ситуацията в наземния транспорт, така както реагирахме и пролетта. Въпреки че знаете, най-големите загуби са в градския транспорт, но ние сме длъжни да осигурим движението на градския транспорт. Това, което е важно обаче, е предпазването и на водачите. Затова ние сме дали възможност и преговаряме в момента и благодаря и на синдикатите, защото водим много сериозни разговори за това да има възможност да се закупуват билети от водачите само в случай, че самите водачи са съгласни. За да възстановим и контрола, опитваме се да балансираме между възможността да обслужваме хората и възможността все пак и необходимостта градския транспорт. Тоест, може да откаже да ни продадат билет на място? В момента те не продават билети, това е по тяхно искане, но тъй като вече се водят разговори и в обратната посока, ние ще дадем възможност това да става за тези от тях, които имат желание. Но като казахте за метрото, за автобусите, възможно ли да има и повече автобуси в часовете пик по най-натоварените линии? Наблюдава се всяка линия от Центъра за градска мобилност, за да се реагира своевременно, така че това е тяхна задача и аз се надявам, че ще я изпълня. Транспорта ли беше сектора, който е така най-засегнат и заради който да се наложи и втора актуализация на бюджета в столицата?
Ясно беше от самото начало, че тази ситуация, особено с обявяването на извънредното положение, ще се отрази чувствително на икономическото състояние на града, в това число и на финансовото състояние на общината, което е много тясно свързано с работата на града. Затова от първите седмици буквално ние започнахме да работим за актуализацията, първата актуализация, за да можем да запазим финансовата стабилност на общината и да гарантираме изпълнението на основните приоритети. Затова още през месец април направихме първата актуализация, намалихме бюджета с 23 милиона и заявихме, че ще продължим да работим и да следим внимателно с помощта на водещи икономически експерти, на които разчитахме да направят прогнози, да направят анализи. Имаме ги тях и подготвихме и втората актуализация. Целта е първо да можем да осигурим финансовата стабилност на общината и второ, да можем да подкрепим сферите, които са най-засегнати. Безспорно, това е транспорта. Загубите в транспорта са сериозни. Знаете, че ние гарантирахме работата на транспорта, освободихме зоните от платено паркиране в времето на извънредното положение. Затова сега с новата актуализация намаляваме общия размер на бюджета с 18 милиона лева, което се надяваме да доведе до един бюджет равен на бюджета през миналата година като изпълнение към края на годината. Подкрепяме с 4 милиона лева транспортния сектор, подкрепяме с 1,2 милиона осветлението и маркировките, за да можем да осигурим и безопасност на движението и увеличаваме бюджета за строителство на детски градини, защото вече трима от районните кметове имат готовност да започнат още през ноември месец. Това са детските градини в Горна Баня, в Кремиковци, в Възраждане. Така че това е предложението, което утре ще бъде, днес ще бъде разгледано на Общински съвет и надявам се да бъде подкрепено. Що се отнася обаче до икономическата страна наистина на проблема? Как се отрази на бизнеса? Как се отрази на туризма? Питам ви, защото сигурно сте чули и вие тези критики. Къде сега е по-важно да се гледа политически и икономически на нещата или от здравна гледна точка? Носим маски, само че заведенията продължава да работят. Всъщност всичко е важно. Важно е да може да продължи работата на града при спазване на, стриктно спазване на мерките, за да запазим здравето и най-вече живота на всички и на хората. Така че това е нашата работа. Да гледаме във всички посоки. От една страна, както вече казах, е да контролираме спазването на правилата на противоепидемичните мерки. От друга страна, да гарантираме и финансова стабилност и работа на бизнеса. Безспорно се отрази на икономиката на града. София е най-голямата икономика в страната. В последните 10 години 40% от брутния вътрешен продукт се произвежда в нашия град. Нарастването беше чувствително в периода след 2015 година по 7-8% на година нарастваше брутния вътрешен продукт. Тази година най-вече се отрази, разбира се, на туризма и на културните и творчески индустрии. Те на практика спряха работа в времето на извънредното положение. Само ще ви дам един пример. За месец април броя на пренощувалите туристи е малко над 4000 души за месец. При положение, че 2019 година имаме 2 милиона и половина нощувки в града. Това е драматично намаляване. Данните показват, че до края на август над 80% е спада на туризма. Това обаче означава ли, че и в този бюджет до края на годината, и в другия вие ще продължавате да подкрепяте бизнеса? Знаем, че нямаше такса определено време за тротуарно право, например. Категорично да. Ние освободихме от таксите и наемите на общински терени бизнеса в двата месеца на извънредно положение. След това и до момента намаляваме таксите в зависимост, разбира се, от активността на дадената фирма. Със сигурност ще следим ситуацията и тъй като не очакваме, както вече казах, тази ситуация да се промени коренно, разбира се, че ще продължим да подкрепяме бизнеса. Имаме
така и една добра новина, ако мога да кажа, защото този месец броя на новоосвободените от работа е по-нисък от броя на новоназначените. Разбира се, това са динамични процеси. Надявам се, че София ще продължи да пази тази стабилност, за да можем, както при предишната криза първи излязохме от кризата, да можем да гарантираме и бързо излизане от тази криза. За да минем и по другите теми, защото те не са никак малко да изчерпаме тази, така ще задам този въпрос. Как отговаряте на твърденията, че чисто политически не искате да затягате в момента мерките, защото се притеснявате от протестите в тези, които продължават, а и от нови такива? Знаете ли, моята теза винаги е това, че мерките трябва да водят към резултат. Тоест, когато, кажем, маските са задължителни навсякъде навън, това очевидно по съветите и експертизата на лекарите не е необходимо. Необходимо обаче, когато сме наблизо, когато няма възможност за физическа дистанция, да се носят маски, защото мисля, че вече е абсолютно безспорно. Аз слушам внимателно мнението на експерти. Поканих експерти, епидемиолози от общинските болници да ни консултират. Ето вечера на протеста, примерно, очаквате ли хората да са с маски? Това вече е въпрос и на лична отговорност. Аз отново ще кажа, отговорността е взаимна и в такава ситуация трябва да сме отговорни не само към себе си. Защото ако си каже човек, аз не мисля така, аз трябва да покажа и да демонстрирам, трябва да си дава сметка, че той създава опасност за човека насреща. Нещо, което често ви задават като въпрос, е електронната община. В тази ситуация, в която много неща трябваше да минат и онлайн. Какво може човек, който има нужда от някаква административна подкрепа в този момент, да свърши електронно, а да е среди на опашка? Доста от услугите, особено от заявленията, могат да бъдат извършвани онлайн. На сайта на Столичната община има точна информация за това. Вие знаете, че и данъците можете да си платите онлайн. Всички документи, които се издават от общината, например за записване на дете в детска градина, въведахме да може вътрешно да се осигуряват, за да не ходят хората от едно място на друго. Всъщност това е и посоката за в направлението, което създадах специално по дигитализация, да можем да облегчаваме максимално хората и в бизнеса. Редица от услугите при главния архитект са дигитализирани. Провеждаме електронни обществени поръчки. Изцяло една от първите общини беше София, която от началото на тази година въведе и се включи в електронните обществени поръчки. Така че все повече стават тези услуги. Разбира се, имаме още много работа в тази посока. Има зрителски въпроси към вас, очаквано, разбира се. Казахте, че отделяте много средства и за безопасността на движението. Та и Велина Димитрова ви пита, ще се вземат ли мерки за засилване на безопасността на пресичането в районите на училищата в град София? Сутринта там паркират коли, подаващи аварийни сигнали и паркиращи успоредно на вече паркирали автомобили. Това създава неудобство. Няма да се вижда, няма добра видимост на ученици, пише той. Какво може да се направи? Да, разбира се, редица мерки се предприемат и то конкретно в конкретни случаи. Следим много внимателно всеки един сигнал. Продължаваме с изграждането на повдигнати пешеходни пътеки, осветяването на улиците и повдигнатите и пешеходните пътеки. Вече се въведе и започнахме постепенно да правим препятствия на кръстовищата, така че колите да не могат да спират съответно на кръстовище, което абсолютно създава проблем при видимостта. Така че това са поредица от мерки за следващата година в бюджета. Предвиждаме и планираме да създадем специално перо за безопасност на безопасност и организация на движението към заместник кмета по транспорт, така че да може по-бързо и ефективно да реагира при въвеждането на тези мерки. Това е важно, което казвате. И още нещо свързано с училищата. Виктория Лулева ви пита, възможен ли е друг график сутрин на камионите за Бокулко около училищата? Всяка сутрин тя дава, за пример, улица Христо Белчев в София. Всяка сутрин, като караме децата си на училище, има проблеми.
Винаги е възможно. Графиците могат да бъдат променяни. Разбира се, различно е в различните райони, така че аз ще се радвам и ще да получаваме конкретни сигнали. В случая ще се обърна към столичния инспекторат да проверят и да направят друг график, за да може да не се блокира точно движението при училището. Като говорим покрай училищата, като говорим за натовареността на движението в пиковите часове, особено сутрин, са и ремонтите. Сега един от тези, които се забави като финал, е на булевард Тодор Каблешков. Кога ще приключи? Нека да подчертая, че това всъщност не е ремонт, това е изграждане на нов булевард. Това е един от стратегическите обекти с изграждането и продължаването на вътрешните рингове. Булевард Тодор Каблешков се разширява с едно ново платно, с три ленти. Дава се възможност в последствие да се изгради трамвайна линия, велоалея, тротуари, осветления. Разбира се, строителството в градски условия е пълно с предизвикателство. Когато строиш в извънградски условия, строиш магистрала, строиш на голо поле. Тук, разбира се, има много подземна инфраструктура. Да, но хората, като очакваха един срок и сега са възмутени. Аз също се възмущавам винаги, когато има удължаване на срока, защото това пък създава проблем при движението. Аз самата живея в този квартал и разбира се, че предпочитам да стане по-бързо. Но все пак е важно да се отчетат и всички условия. Там има бурно строителство, построиха се нови сгради, поискаха да се включат към подземната инфраструктура. Разбира се, че бяхме изправени пред дилемата да им забраним и да спазим срока, което означава, че следващата година трябва да се разкопае нов булевард. Това е немислимо. Така че взеха се непопулярни. Тоест, сега какъв е срока? Можем ли да кажем? Днес очаквам да бъде отворено движението по улица Боянски водопад и след за две седмици да се затвори излизането от Костенски водопад. Така че ние ще продължим това строителство до изграждането на участъка до улица Луи Айер и възложих да се преустанови строителството за тази година и да се продължи следващото лято с цел именно да не се затруднява в най-тежките месеци, октомври, т.е. ноември, декември, да не се затруднява движението. Сега, като казахте за строителство на нови сгради, Иванка Иванова пита защо общината не строи жилища, не раздава разрешителни за строеж при условие за собственост на процент от сградата. Само продава общинските жилища. Поколения софиянци се тъпчат в едно жилище, децата им са пораснали, не могат да се купят собствено жилище и така нататък. Въобще, в тази връзка с жилищата има доста въпроси, между другото. Как общината, ви пита Димитърка, ще дава под наем повече общински жилища на отговорните, работещите, допринасящите граждани на столицата, предимно български майки, които не могат да си позволят да се купят собствено жилище и прочие. Общинските жилища. Само ще коригирам, че имаме такава практика за строителство на жилища срещу обезщетение. Това са възможности, които се използват от много от районните кметове и има такава процедура. Подготвя се и специална наредба за общинските жилища от общинските съветници, която вече е на финала и предполагам, че скоро ще бъде пусната за разглеждане. За мен, разбира се, най-важни са мерките по това да се повишава стандарта на живот, да се развива икономиката в града, хората да имат работа, децата да имат възможност да ходят на детски градини. Имате и визия за развитие на града в покрайнините на София, но не в тези, които вече са презастроени. Затова може би и хората ви питат на къде ще тръгва развитието на града с тези нови жилищни сгради и прочие, нови квартали. Те се интересуват специално от общински жилища, да. Но в София много се строи, защото идват много хора от цялата страна. Това е един процес, който ни изправя пред предизвикателството с увеличаване броя на автомобилите, с необходимостта да строим повече социална инфраструктура. Така че това са задачи, по които работим и в момента, и по които имаме много ясна визия и за бъдещето. Ще продължим. Знаете, че вчера представих новата програма за строителство на детски градини, чиято цел е много ясна, да можем да осигурим места за децата между 3 и 6 години в предучилищното образование. Това е важно не само за
това родителите да могат да ходят на работа, а и за самата подготовка на децата за училище. До края на годината колко градини, за другата колко? В момента строим 12 нови сгради на детски градини, работим по 4 преустройства, които създават нови групи и, както вече казах, 3 нови детски градини ще започнат да се строят през месец ноември в 3 от кварталите. За следващата година има вече пълна готовност за старта на 28 детски градини. Разбира се, това ще зависи и до голяма степен от районните кметове, които следва да проведат процедурите. Финансово строителството е осигурено. Тази година получихме много голяма подкрепа от страна на правителството. 65 милиона лева за строителство на детски градини. Това число отчуждаване и проектиране. Това ни дава възможност следващата година да напреднем и по отношение на кварталите, в които нямаме терени. Залагаме 7 терена за отчуждаване и 10 градоустройствени процедури. Това са предимно в кварталите Витушавец, Симеоново, Кръстова вада, Манастирски ливади, Исток и Запад. Това са наистина квартали, които са най-натоварени, защото недостига на места е най-голям в районите Витуша, Лозенец и Триадица. И там сме насочили основните си усилия. Нещо друго, като говорим за проекти. Западен парк вече се ремонтира най-малко време. Кога ще бъде готов и кога ще изглежда по друг начин Борисовата градина? Тази година само ще припомня, че освен Западен парк направихме реконструкция на парк Дружба. Един етап от реконструкцията. Стана наистина много красиво. Детски площадки, спортни площадки, една изгледна площадка към езерото, защото ние обикновено говорим за нещата, които са в процес, но нека да кажем на хората. Разбира се, ще ми се разсърдят хората от Дружба, но може от цяла София да отида, защото с езерото, което е много красиво, с фонтаните, наистина си заслужава да се разходи човек в събота и неделя до там. Завършва и следващия етап от реконструкцията на Северен парк, заедно с кмета на Надежда. Там продължаваме с обновяването на парка и вече завършва работата по алеите в Западен парк. Надявам се тук наистина до няколко седмици това вече да бъде факт с новото осветление, видеонаблюдение, алейна мрежа. Там наистина имахме сериозни проблеми с проекта, наложи се препроектиране, но така или иначе е вече на финала, така че очаквам до края на годината това да бъде факт. И представихме и идеята за обновяване при пълното запазване на историческия вид на основната част на Борисовата градина с алеите, с езерото с лилиите, няколко знакови места, така както направихме с Розариума, с входа от към Мариана, повече осветление, повече видеонаблюдение. Ще бъде по-различно. Благодаря ви, госпожо Фандъкова. Само за финал с едно изречение ще завърша с зрителски въпрос, с нещо, което и започнахме нашия разговор, свързан с мерките за COVID-19. Знаем, че имаше, т.е. отпаднаха зоните в моментите в пандемията в началото и хората така масово започнаха с автомобилите да се движат в центъра на града, за да не използват градски транспорт и не се тъпчат, така ще кажа, в градски транспорт. Подобно нещо сега може ли да се очаква отново? Към момента не смятам, че това е необходимо, така че отново ще кажа, за момента мерките са леки, но е необходимо да ги спазваме стриктно, за да не се налага да се прилагат нови мерки, които да доведат до това да трябва да оставаме вкъщи, децата да остават вкъщи. Трябва да сме много отговорни и дисциплинирани. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Ще следим ситуацията и с бюджета на София, който днес, казахте, ще се обсъжда в Столичният общински съвет и всичко, което е свързано и с мерките, свързани с коронавируса и неговото разпространение. Говорихме до сега за това как ще се развива в София в следващите месеци, а и години, а как ще се развива Пловдив през следващите 20 години. Отговор на този въпрос дава проектът за нов градоустройствен план на града. Той е готов и от общината следващата седмица ще е започнат неговото обществено обсъждане по райони. Всеки пловдивчанин може да даде своето мнение. Нели Ангелова сега с подробностите.
Здравейте от Пловдив. Ние не случайно се намираме тук пред Централна поща, защото тук започва най-дългата пешеходна улица в Европа. Тя се намира именно в Пловдив. Според новият план обаче има идея тя да се удължи. Какво още има включено като идеи, като предложения? Сега ще чуем от ръководителя на проекта и екипа от специалисти, които са работили върху него, архитект Иван Делчев. Здравейте! Здравейте! Какъв е основният проблем, който трябва да се реши за Пловдив през следващите 20 години? Транспортна система, зелената система. Това са двата ключови проблема, без които градът просто ще бъде задушен. За съжаление, транспортна система струва 1 милиард, който трябва да се намери от някъде. Т.е. 50 милиона годишно в продължение на 20 години трябва за реализацията на транспортна система, без нищо друго да се прави. Знаете, че пловдивския бюджет няма такива възможности, които това ще се протоци във време. Ключова задача на транспортната система, когато сега започне да се прави пробива и когато се говори за махане на бетонния мост, е да се направи нещо, за което администрацията, за съжаление, упорито отказва да говори, защото това е страшно сложно. Това е южната тангента, която минава южно от гарата по улица Кукуш и която развързва целия център. Това е стара идея, измислена, изчислена. В момента, в който това се направи, малко е сложно, отчуждение, работа. Но това направили си, се получава кръгов цикъл около гарата, около гаровата зона и моментално се изчезнат задръстанията по Христобот. Тогава ще се види, че бетонният мост може би не е чак толкова необходим. Той е временно съоръжение, което едно време, 81-а година, аз съм участвал в проектирането, беше направен, защото не беше направен надлез Родопи. И той трябваше да компенсира това нещо. Аз загатнах за пешеходната улица на Пловдив, централната. Какво може да се случи? Сега тук има различни тънкости. Пешеходната зона е толкова голяма, че тя не може да бъде покрита с икономически активности достатъчно. И хората просто се разхождат на кафенеца. Това не може да е напълнен с икономически активности. Виждате колко магазини ги няма. Той иска да го удължи. Защото се предвижда, че около Сотиневия град ще възникне нова структура, заедно с тези сгради, които ще привлече допълнително хора. Това е неговата идея. Моето лично мнение е, че ползването разподелено пространство не е толкова фатално, тъй като улицата е много голяма, но приоритет на пешеходството може да се даде достатъчно с настилки, с обозначения, с ограничения на малкото автомобили там, които спират. Разбира се, и презастрояването е друга голяма тема, която трябва да се засегне, но да включим и архитект Невена Пачеджиева, която е ландшафтен архитект и е дала вече от името на организацията предложение във връзка с зелената система. Да, здравейте. Аз съм член на Съюз на ландшафтните архитекти и ние заедно с колегите внесохме в общината едно наше становище, с което изразяваме нашите опасения, че 1500 хектара от зелените площи се променят като статут. Една голяма част от тях стават за спорт и атракции, което отключва възможност за застрояване, както се случва в момента в, да речем, в София Ленд. Голяма част от парк Отдих и култура става за спорт и атракции, което според нас не е правилно. Отдих и култура Север, което се намира на северния бряг на Марица, пък става за жилищно строителство и е много близо до вододайните зони, което според нас е проблем. Там има и едни зони, които трябва да бъдат охранявани според най-различни директиви. А дата доскоро беше в проекта като спорт и атракции, което отново позволява 20% застрояване. След становището на РИОСЕВА и екологичната оценка, вече отново е за зелени площи. Така че това е единствения начин, по който ние може да запазим зелените площи за бъдещите поколения. Дали сега имаме икономически възможности да ги поддържаме и да ги направим добри зелени площи, не е наш проблем според нас. Ние трябва да ги запазим, за да има Пловдив къде да диша. И да включим и отново архитект Делчев. Чухте опасенията на вашите колеги? При скърбия трябва да кажа, че въпросът не е никак толкова прост. Остров Адата, в момента в който стана ОЗА, т.е. зона за озеленяване, тъй като е върху частен имот, по член 32 от наредба 7, частникът може да го озелени само до 40%. Тъй като е утре, за него е много по-изгодно да бъде ОЗА, отколкото зона за атракции, където му даваме само 20% площадки.
Ще има ли нови паркове обаче, освен този частен случай? Ще направим в северната част на Марица. Северната част на Марица, това го проучваме в момента. И това архитект Балчева също ще се може да стане един голям парк. Северната част, това е под Рогошките гробища. Проучвали сме го, нашите колеги не бяха съгласни, обаче го проучваме пак. Ще работим и с ландшафтния архитект, да им какво могат да кажат по въпроса. Много е добре да се балансира по Марица, да има западен и източен парк. Това е единственото решение. Предишният кмет на Пловдив искаше да купи ниви южно от, в тази територия между Прослав и Коматево и там да направи парк. Ако общинският съвет реши, че може да се позволи такъв разход, нали, може да го планира в по-далечно бъдеще, това там не е лоша идея. Това е препоръка на един от рецензентите. Архитект Петър Диков, на голямо име, Българското градоустройство, който счита, че трябва да има южен парк в тази територия. Вие имате и друго интересно наблюдение като констатация. Това, че когато се строят жилища и се влага за всеки вложен един лев, трябва да се вложи и един лев на среща за инфраструктура. Как стои въпроса в Пловдив? 30 евро е себестойността на жилището, 230 евро трябва да вложиш за зелени площи, тротуари, паркинги, училище, детски градини. А как? Каква е ситуацията и съотношението сега? Едно към пет. Пет пъти е по всъщност в основата на кризата с презастрояването са банките, които бълват кредити безогледно. Те след две години ще се озоват с купища, не продаваеми жилища, но ще го наблюдаваме това с хумората за ситуация, в която те ще изпаднат. Ако ви цитирам правилно, 340 хиляди са жителите на Пловдив, а има 600 места за 600 хиляди. Има планирани по подробните устройствени планове жилища за 600 хиляди души, което е прекомерна цифра за живеене, говоря. Не говоря за посетители. Посетителите могат да съберат толкова от областта, но за живеене просто в момента има, ето вчера отново има статистика за свободни жилища. Благодаря ви много за тази информация. На финала ще кажем, че може да видите в сайта на Община Пловдив какви са датите за общественото обсъждане по райони и те започват през следващия понеделник и ще продължат цяла седмица. Благодаря ти. А сега към един проблем, който имат жителите на Левски, които пък се оплакват от качеството на питейната вода. Водопроводната мрежа в общината е на 86 години. Тръбите са стари и амортизирани, което води до чести аварии, след които водата става негодна за пиене. Местната управа се опитва да осигури европейско финансиране, но подмяната на водопроводите е само частична. След всяка авария, водата от чешмите на град Левски потича отцветена в жълто или кафяво. Хората изобщо не смеят да я ползват за пиене. Лора Мерещиева има малко момиченце. Споделя, че това е голям проблем в отглеждането на детето и в домакинството. Ние сме на четвъртия етаж, нямаме много налягане и мръсна е на моменти водата. Даже с минерална вода сме я къпали понякога. Вчера нямаше вода. По едно време аз мия с тая вода, мия... Каквото ми трябва, другата купувам за пиене. Има водопроводи, които са строени 34-35 година. Има огромни загуби и много аварии. Населените места също изключително стари водопроводи. Там също хората страдат в определен момент, нали, от некачествена питейна вода. Но... пък е хубаво, че нямаме населени места, в които да е обявяван режим. От Община Левски се опитват да решат проблема, като търсят европейско финансиране за подмяната на водопроводите. Много е ограничено финансирането и с много малки темпове успяваме да подменим мрежата. Значи общо за територията на града тя е близо 100 км водопроводна мрежа. Може би да е сменена и на 10-та от нея. Но въпреки всичко, Община Левски, ВИК, Плевен полагат, нали, необходимите усилия. Те имат със собствено финансиране подмяна на водопроводи, Община Левски също. Но си остава един основен проблем. Тази частична подмяна на водопроводи не решава глобалния проблем. В момента общината има подписан договор за финансиране за подмяна на водопроводи с предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. Проектът е на стойност 2 милиона лева. Ремонтните дейности се очаква да започнат през пролета на идната година.
В началото на нашето предаване, уважаеми зрители, ви обещах нещо изключително любопитно, а и нещо, което вярвам ще вдъхнови немалко от вас. Далеч от родината, но близко до родното, поздрави от Уганда. Този всъщност поздрав с ето тези ритми обиколи социалните мрежи и наистина предизвика любопитни коментари. Та кой учи български хора в Уганда? И кой е учителя? Включваме сега Даниел Делибашев, учредител на фондация Усмивка за Африка. Добро утро, господин Делибашев. И така, къде ви намираме в това утро вас? Добро утро. От Уганда намираме се в Кампала, поне ние. Вие също се намирате в Кампала, виртуално. За тези танци, всъщност, те са ги намерили случайно в Фейсбук. Видяли са танците, решили са просто да ми направят изненада, тъй като знаеха, че аз след 2-3 седмици пристигам тук. И тъй като миналата година аз участвах в техни фестивали, събития, свирих на инструменти, имахме разни театрални сценки и така нататък. Те са решили да върнат жеста и да ме изненадат и да се докоснат до българската култура и са много очаровани, танцуват със страст, с душа. И макар, че тяхната музика е много по-различна от нашата, тя им се отдава на тях, защото те танцуват от 2-3 годишни. Искате да кажете, че сами са се научили, че няма учител, който да им показва стъпките? Няма учител, защото никой не се е свързал с тях. Те не са се свързвали с никой. Аз не съм танцор, полупрофесионалист или да мога да им дам съвети, така че никой не им е давал съвети. Изцяло до някъде повтарят стъпки и до някъде те си измислят своя хореография. Виждаме, че се справят много добре. Това означава ли, че се интересуват от българския фолклор и, например, скоро може да очакваме и изпълнение на народна песен? Подготвят ли нещо подобно? Ами, разбира се. Нека, когато сме готови, тогава ще говорим, защото не обичам да говоря предварително за нещата. Хората ще видят, когато имаме нещо ново, ще споделиме с тях. Какво мисля за българския фолклор? Защото наистина знаем, че и вие сам казахте, в кръвта е ритъма, музиката и прочее, но все пак е доста различно нашето звучение. Так какво смятат хората там за българския фолклор? Ами много им интересно, защото самата музика е много по-различна от тяхната. Те се докоснат до нещо, което преди не са имали възможност да видят. И интересно, любопитно, забавно им е най-вече, защото няма какво много да очакваме от тях. Когато няма големи очаквания, те танцуват спокойни и без притеснение. Сега аз обещах на нашите зрители една изненада. Надявам се, че с ваша помощ тя ще се случи и ще може да ни покажете и сега нещо на живо в ефира на БНТ. Да, разбира се. Значи пускам ги. Тях ние междувременно може също да говорим, защото те ще танцуват на по-ниска музика. Добре. Само да обърна камерата секундичка. Да, ние ще се върнем към вас, ще продължим разговора, разбира се. Нека да видим сега изпълнението. Добре. Рами. Надявам се, че ме чувате добре. Докато гледаме тези ритми, да ви попитам, те знаят ли на какъв танц танцуват в момента? Струва ми се, че е тракийско. Ами, значи ръченица, поне аз това знам.
Справят се много добре, само да ви кажа. Наистина са като професионални танцори. Много българи биха могли да завидят на тези танци. Така че нека да продължим да гледаме и да се наслаждаваме. Аз като гледам тези кадри, все едно сме на концерт на ансамбъл Загоре или ансамбъл Тракия. Наистина страхотно, страхотно се справят. Поздравления за всичко това, което се случва там при вас в Уганда. Ами да, много добре се справя, защото те са тренирали много малко време. Междувременно те имат много други танци, които тренират, защото те си участват на фестивали, събития и така нататък и не могат да се концентрират изцяло върху български танци. Като казвате фестивали, в България има най-малко, на които биха могли да участват. Планирате ли пътуване до България? Ами има такива идеи. Те сразу биха дошли да участват в България, да покажат както и български, така и техните танци, защото е хубаво да се докоснем до техния фолклор, както те се докосват до нас. Надяваме се да успеем да организираме. За съжаление, точно тук прекъсна връзката ни от Уганда. Може би за финално изречение, ако се опитаме отново, господин Делибашев, дали ни чува. Защото искаха да кажа това, че той наистина като учредител на фондация Усмивка за Африка се намира там именно за да помага на местните хора в различни каузи и са натоварени с различни каузи. Но, добре, за съжаление нямаме повече връзка с него. Очакваме един друг такъв разговор, малко повече за това, което прави той в Уганда, защо е там и с какви каузи българите могат да помогнат на хората в Уганда. Надявам се, че ви заредихме с добро настроение в четвъртък сутрин с тези народни ритми. Финал на предаването ще отидем обаче в един казус. Ще разкажем един казус, който разбрахте вчера и от новините. 64-годишен Димитров Грачанин с пневмония COVID-19 се лекува в дома си с близки при наличието на свободни места за вируса в болница. Случай е показателен за това, че при нарастващия брой на заразени системата не сработва съвсем, но повече сега оценка с Емерджиева. Цанка, чуваш ли ме добре? Здравейте, колеги. Намираме се в болницата в Димитровград за този доста неприятен... Да? Започвам ли? Да, слушаме те, Цанка. Здравейте, намираме се в болницата в Димитровград за този доста неприятен случай. Искам да кажа, че човекът все пак е добре. Вече дори се е справил и с температурата. До мен е неговия близък Петър Петров, за да ни разкаже какво точно се случи в понеделник. В понеделник тъста ми беше диагностициран с пневмония и с положителен PCR тест за COVID. Действайки по протокол, джипито се опитва да изпрати по телефон 112 спешна помощ неколкократно, но линейка не идва на адрес с, както разбираме в последствие обяснението, че, че няма места, където да бъде настанен пациента. И всъщност това става в късния следобед, след 17 часа, 18 часа и ние не знаем какво да правим.
Къде е в момента? В момента си от тях с подобрение, без висока температура на медикаментозно лечение. Веднага след като случая стана известен, РЗИ Хасково започна проверка. До мен е директорът на РЗИ, доктор Соня Димитрова, която ще ни каже има ли вече резултати от проверка. Значи не, проверката те първо ще се състои. Аз ще ви кажа това, което се случи след разговора. Разговарях с общо практикуващия лекар, която след получаване, информацията, която имам от нея е, че пациентът е бил прегледан от пулмолог. Пулмолога назначава PCR, установява пневмония и по нейни данни, нали, е казал при положителен резултат пациентът трябва да бъде приет в отделение. Излиза резултата, тя е разговаряла с него, той е казал да бъде насочен за хоспитализация. Оттам през 112 се свързват с инфекциозно отделение. В Хасковската болница до преди седмица лечението на пациентите се извършваше само в инфекциозно отделение. В същия ден, в който е станал инцидента, беше пусната нова заповед, с която се разкриват допълнително 13 легла. Така че в Хасково, в болницата, пациенти, които са положителни за COVID-19, се лекуват на 3 места. Връзката е станала само с инфекциозно отделение. Просто проверката ще продължи, нали? Ще се установят фактите документално. В допълнение трябва да кажа, че болни от коронавирус може да лекува и Димитровградската болница Света и Коражина. До мен е доктор Матей Матеев. Кажете ни, лекува ли при вас, лекувате ли вие болни от коронавирус? Ние приемаме болни с коронавирус, започваме едно лечение и чакаме да се освободи места в инфекциозното отделение на Хасковската болница, се превеждат чрез ЦСМП. Това е, но не отказваме прием. Добре, благодаря ви. Допълнение само ще кажа, че ново заразените за последното денонощие са 23. И Цанка и набързо сега отново акцентите в 100% будни от Мария Стефан ще ги разберем. Здравей, Христи! Добро утро! Вече виждаме, че сме на линия и ние. В началото на предаването, разбира се, започваме с актуалната тема за маските. Естествено, през погледа на 100% будни. Ще имаме включвания от Кьолн. От Норвегия. От Норвегия също така е 6, или е там. И от Лондон. Да, ще се включим с Боян Плачков. Ще разберем пък там какви са ситуациите, доколко се влошава или подобрява съответно във всяка една от страните, поне да получим някаква картина и така. Ще си говорим също и за една друга важна тема, за застраховките, финансовата защита за важни моменти в живота. Как да познаем истински ли е медът също само така? Само диви чудеса ще има при нас в откраднато, обречено, опазено. Но също така ще поговорим за това как се отрази пандемията на психиката ни, на българите. Еми, това са кратките акценти за днес. Добре, благодаря ви много. Веднага след новините с Юлия Наева, 100% будни. И благодаря ви, че днес започнахме да ни си заедно до утре, точно в 6.